Глава 10. Остави ме тук. Конер намали на светофара на няколко преки от офиса. Протегнах ръка към дръжката на вратата. Дайни охвана китката ми и ми попречи да изляза от колата, единственото нещо, което исках да направя през изминалите 20 минути. Хрумна ми смътната идея да скоча в движение, но после размислих. Знам, ще сметнеш, че съм направил това заради кампанията, но го направих за теб. За нас. Направих жертва, а сега е твой ред. Погледнах с невиждащ поглед през прозореца. След всичко станало искаше моята благословия, моята прошка. Това бе направо смешно. Погледни ме. Затворих за миг очи, преди да се обърна към него. Той е прекалено близо до всичко, а аз не мога да рискувам повече. Опитай се да разбереш какъв е залогът, преди да ме намразиш. В очите му се мярна съжаление. Може би започваше да изтрезнява, но онази част от мен, която преди щеше да се разтопи от думите му, мълчеше. Само преди няколко дни копнеех да го опозная по-добре. Сега бях добила известна представа за истинската му същност, ужасен, жесток човек под лустрото и властта си. Бях видяла достатъчно и вече нямаше връщане назад. Мога ли вече да си вървя? Не бях сигурна колко още ще издържа близо до него. Купнех за задушния летен въздух навън, да бъда далеч от него и проклетия му купой. Неговите заплахи и перверзното му чувство за бащинска обич ме задушаваха. Исках да изкрещя. Ако не излезех от колата, щях да избухна. Накрая ме пусна. Излязох колкото се може по-грациозно, а ми се искаше да се втурна и да се затичам с всички сили. Вместо това с спокойно темпо се отправих обратно към офиса, без да се обръщам назад. Когато влязох, Джеймс вече бе там. Погледът му бе прикован в екрана на компютъра. Изправи се и се приближи, когато ме видя. Господи, добре ли си? Не плачех, но чувствах, че лицето ми е горещо и подуто. Нарочно сведох глава, усещайки парещата кожа на мястото, където Дайниел ме бе зашлевил. Надявах се да не изглежда толкова зле, колкото го усещах, поне физически. Нищо не можеше да стане по-зле от това как се чувствах. Добре съм, упорствах аз. Възнамерявах да остана и да прегледам всичко, което бе свършил, но не можех да разсъждавам трезво. Никакъв шанс. Ще трябва да се занимаем с това в понеделник. Но въпреки това ти благодаря, че дойде. Замълча за момент. Хвана ме за брадичката и повдигна главата ми. Очите му бяха учудващо ярки. Никога не бях стояла толкова близо до него на дневна светлина, за да ги видя, но те бяха тъмносини, бездънни, с сиви пръски. С непроницаемо изражение погали пламналата ми кожа с опакото на ръката си. Кой го стори? Отстъпих назад, внезапно изплашена от допира. Никой. Няма нищо. Добре съм. Оттеглих се в своя офис. Ръцете ми трепереха толкова силно, че едва успях да събера нещата си и да ги напъхам в чантата. Джеймс се появи в секундата, когато приключих. Ерика. До понеделник, казах бързо, докато минавах край него, и излязох, преди да успея да каже нещо повече. Звезда, звезда, звезда. Вървях, без да спра, докато ме държаха краката. Седнах на пейка в парка в центъра на града. Улиците бяха тихи. Облаците бяха започнали да се разкъсват и слънцето се готвеше да се покаже. За жалост, това с нищо не можеше да подобри настроението ми. Заплахата на Дайниел непрекъснато отекваше в главата ми. Като че двамата си играехме с живота на някого. Искаше ми се да мога да нарека думите му блъв. Но той бе убил Марк. Следствието е приключено, не че и живот е отнет. Не че Марк водеше праведен живот, но кой бе Дайниел, че да решава дали е така. Беше убил собствения си доведен син. Какво му пречеше да постъпи по същия начин с Блейк? Той бе прав. Блейк можеше да купи и продаде Дайниел. Обаче Дайниел разполагаше с власт и внушителна мрежа от връзки. Не се съмнявах във възможностите му да направи така, че някой да изчезне, ако решеше, че се налага. Единственото, в което се съмнявах, е дали може да го направи, като знае колко много означава за мен Блейк. Това зависеше много и от това какво самата аз означавам за Дайниел. От една страна, бе казал, че съм неговата гордост и радост. От друга страна, ме бе блъснал в колата и като че се наслаждаваше на контрола си върху мен. Не бих нарекла това любов. Обаче трябваше да направя нещо и да намеря начин двамата с Блейк да се измъкнем от кашата, в която се бяхме забъркали.
Ако разполагах с известно време, можех да се сближа с Дейнил и да го накарам да разбере, че Блейк не е заплаха, не е враг. Ако успеех да направя това, с Блейк щяхме да имаме бъдеще. По някакъв начин трябваше да убедя Блейк да ми даде това време, но това не бе разговор, който можех да си представя да водя точно сега. Карахме се, разправяхме се и се бъркахме в работите на другия, но искахме да бъдем заедно. Бяхме по-близки от всякога. А сега трябваше да наложа някаква дистанция помежду ни. Ако не го направех, дори не исках да си помисля какво можеше да стане. А с кого можех да говоря сега? Не можех да вярвам на Али, тъй като тя бе много близка с Хит. Мари щеше да се разтревожи прекалено, или още по-лошо, да отиде в полицията. Животът на всеки, който разбереше, че Дейнил е убил някого, дори да допуснем, за мое добро, щеше да бъде в опасност. Трябваше сама да нося бремето на ужасната истина, поне за момента. Не бях сигурна кога Блейк се връща от Калифорния, но преди това да стане, трябваше да предприема първата стъпка. Звъннах на Мари. Всичко наред ли е? Попита тя. Трябва да говоря с теб за Дейнил. Замълча за момент. За какво става въпрос? Искам да знам какво се е случило между него и майка ми. Всичко, което знаеш. Чух как тя въздъхна и бях сигурна, че няма да ме улесни. Ерика, говориш с грешния човек. Майка ти го познаваше, не аз. А ти познаваше нея. И си била най-близката й приятелка, когато те са били заедно. И какво от това? Имаха кратка и бурна любовна връзка, след това пътищата им се разделиха. Това е цялата история. Честно казано, не разбирам какво очакваш да ти кажа. Затворих очи и си спомних за майка си. Лицето й. Красивата е руса коса и нейната усмивка, начина, по който ме прегръщаше, когато най-много се нуждаех от утеха. Сега повече от всякога исках да съм с нея. Гърлото ми се сви от вълнение и си поех дълбоко въздух, за да го преодолея. Плачът изобщо нямаше да ми помогне. Майка ми бе умряла, а баща ми се оказа психопат. Такива бяха житейските факти. Мога ли да дойда да поживея при теб за малко? Може би за няколко седмици, докато си намеря нов апартамент? Изрекох накрая. Разбира се. Искаш ли да дойда да те взема? Плашиш ме, тонът на гласа и от отбранителен бе станал загрижен. Във всеки случай да я накарам да ми повярва, че съм добре, щеше да бъде по-лесно, отколкото да убедя Блейк, че трябва да прекратим връзката си. Не, няма нужда, ще се оправя, не се тревожи, чули? Добре, ще те чакам. Прекъснах връзката, после поех по дългия път към дома. Звезда, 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 прекарах последната си нощ в апартамента. Бях изтощена от събитията през деня и имах нужда да подредя мислите си, преди да се срещна с когото и да било. Но сънят ми донесе слабо облегчение след изминалия ден. В съня си се мъчех също както преди няколко часа. Подскочих и се събудих, ужасена, че нещо се е случило. Обливаше ме студена пот. Плътно увих одеялото около себе си. Фантастичните ми сънища ме караха да повярвам в най-страшните си кошмари. Че Дейнил е изпълнил заплахите си. Че Блейк е изчезнал. Изчезнал, завинаги изчезнал. Свих коленете си и се насилих да се върна отново в реалността. Блейк бе в безопасност, но това зависеше изцяло от мен. Обземе тежкото чувство, че по някакъв начин сама бях предизвикала това да ми се случи, да се случи на всички нас. Така беше, нали? Както и да го мислех, стигах до същото заключение. Марк бе мъртъв и бедната му майка никога нямаше да узнае истината. Въпреки усилията на Блейк да ме предпази от Марк и след това от истината, сега той бе изложен на атаките на Дейнил. А мен ме чакаше толкова неясно бъдеще, че не можех дори да си го представя. Живот рамо до рамо с Дейнил. Не знаех какво означава да си част от живота му, изпълнен с политика, алчност и манипулации. Живот, който Марк несъмнено добре познаваше. Замислих се за живота, който се бях надявала да имам. Живот, който преди не можех ясно да си представя, може би поради страх от това какво представлява в действителност. Живот, в който двамата с Блейк имахме бъдеще, истински живот заедно. Живот, в който двамата си принадлежахме и никой не заплашваше да ни раздели. Осмелявах се да мисля за брак, за семейство. След това сълзите бликнаха, изтощиха ме до краен предел и аз отново потънах в неспокоен сън. Дейнил изплува от мъглата. Той ме бе открил, преследваше ме. Можеше да го направи, защото Блейк си бе отишъл завинаги.
Сцената се повтаряше отново и отново, докато почувствах, че никога няма да мога да се измъкна. Лутах се между съзнателното и несъзнателното, като се опитвах да се спася от ужасните мисли. След това студът внезапно бе заместен от топлина. Изтощена от облегчение, се отпуснах. Почувствах как Блейк ме прегръща и заглушава плача ми. Моят любим. Силата на взаимната ни любов несъмнено щеше да успее да преодолее заплахите на Дейниел и несигурността, пред която трябваше да се изправя. Той можеше да я прогони по някакъв начин. В съня си толкова силно се опитвах да повярвам в това. Вкопчих се в тази надежда. Но това не бе сън. Блейк бе при мен, докосваше ме с обич, прогонваше с целувки страха ми. В сумръка на стаята отворих очи и видях неговите. Толкова познати и все пак толкова чужди, тези очи ме гледаха, изпълнени с любов и тревога. Като ме обгърна с ръце, той ме целуна дълбоко и страстно. Отвърнах на целувката му в отчаян порив отново да бъде с мен. Вдишвах аромата му, неспособна да повярвам, че е истински. Отново ли сънуваш кошмари? Прошепна той. Поклатих глава. Не. Сега животът ми се превърна в кошмар. Прехапах устни, за да спра треперенето им. Той не знаеше. Нямаше откъде да знае. Разтвори устните ми с палец и отново се сведе над мен. Бе легнал, все още напълно облечен от пътя. Мислите се вихреха в съзнанието ми, докато се опитвах да отделя съня от действителността. Облегчението, че отново е при мен, бързо бе изместено от онова, което това означаваше. Притиснах се към него, хванах го за раменете, като че можеше да си отиде. Трябваше да го държа близо до себе си. Толкова много ми липсваше, целуна врата, брадичката ми, отново устните ми, като че не можеше да ми се насити, но не знаеше откъде да започне. Повече няма да се отделям от теб. Любовта в гласа му, натежал от чувства, ме разстрои. Ако не ме обичаше, всичко щеше да бъде по-лесно. Щях да успея да сглобя отново разбитото си сърце и да се стегна, както преди винаги бях постъпвала. Но да го напусна, мисълта, че той щеше да изпита дори частица от онова, което аз щях да преживея при раздялата, бе непоносима. Плъзна ръка под топа ми, хвана гърдата ми и докосна с палец зърното. После го стисна и аз изстенах, като се извих навън от леглото. Люби ме, Блейк. Моля те, не мога да чакам повече. Ръцете ми се рееха по тялото му, като си припомняха всяка извивка, твърдия сноп мускули, спускащ се под колана на джинсите му. Притиснах устни в неговите и се увих около него с всяка част на тялото си. Силата на чувствата ми пронизваше всичките ми крайници, докато се борех да сваля пластовете дрехи, които ни разделяха. Нищо нямаше значение сега. Тази нощ трябваше да се любим, да споделим толкова много. Съблече се и миг по-късно легна върху мен, като ме покри с жаркото си тяло. Допирът на кожата му ме опияняваше. Никога не бях го желала, обичала толкова силно. Плъзнах ръце по гърдите му и надолу по тялото му до еректиралия му член, а копринената му кожа изгаряше дланта ми. Не можех да чакам и минута повече, за да го имам. Насочих го към влагалището ми и той проникна надълбоко в мен с един единствен пласък. От устните ми се изтръгна дрезга вик, когато той ме изпълни. Никога не бях изпитвала нещо толкова истинско. Дълго останахме така, силно притиснати, като че всеки момент един от двама ни можеше да изчезне. Сега съм си у дома. Точно тук. Вряза се в мен, невъзможно надълбоко, и аз се извих в унисон с движението, като се наслаждавах на всеки бавен пласък, който съединяваше телата ни. Обвих ръцете и краката си около него, докато напълно се сплетохме. С дланта си притискаше страната ми, като ме приковаваше с поглед. Не можех. Затворих очи и се извърнах. Страхувах се от онова, което щеше да види, ако гледаше твърде настойчиво. Обърна ме към себе си и ме целуна, като проникна още по-дълбоко. Изстенах и потреперих, опиянена от познатите горещи вълни, които напояваха всяка клетка на съществото ми. Всяка частица в мен ликуваше. Опитвах се да не мисля за дългото пропадане от трескавото опиянение, което той предизвикваше в мен, до безутешния мрак на живот без Блейк. Опитвах се да не мисля за това, но студената, жестока реалност успяваше да се промъкне. Времето течеше, тялото ми отказваше да достигне оргазма, като се съпротивляваше на центробежната му сила. Само да можех да спра този момент, невъзможната близост на нашите тела, влажни от огъня на страстта ни, безкрайно състояние на битието.
Можех да понеса това, никога да не достигна до върха, ако това означаваше никога да не се наложи да сляза от него. Извърнах се и се втренчих в почти непрогледния мрак на стаята, а мислите ми се рееха далеч от нас двамата. Той ме извърна към себе си с напрегнато изражение, а кожата му бе изпъната и зачервена. По дяволите, какво става? Запънах се, като търсех точните думи. Съжалявам. Моля те, не спирай. За какво мислиш? Нищо. Не искам да мисля за нищо освен за теб. Замръзна. После без предупреждение излезе от мен и стана от леглото. Започна да рови в пътната си чанта, оставена до вратата. Не можех да си представя как успява да види нещо в тъмнината. Какво правиш? Подобрявам ти настроението. Леглото отново се огъна под тежестта му. Мислих за нас, докато ме нямаше, миличка, и мисля, че имаш също толкова голяма нужда от това, колкото и аз. Обаче ще започнем полека. Дъхът ми секна, когато той изпъна ръцете ми нагоре, обви китките ми с меки кожени белезници и завърза връзките за тръбата на таблата на леглото. Ето, така е по-добре. Всичко наред ли е? Какво ще правиш? Прозвуча като молба. Част от мен се ужасяваше от онова, което можеше да направи, но имах нужда от нещо, и то скоро. Хвана ме за ханша и ме дръпна надолу, докато ръцете ми се опънаха. Дишах участено, мускулите ми се напрягаха от позата. Положи влажна целувка между гърдите ми и аз въздъхнах. Като се местеше от едната на другата страна, дразнеше връхчетата им с топли лизвания на езика си. Зърната ми бяха свръхчувствителни, почти болезнено втвърдени и безсрамно устремени към бавното мъчение. Леко ги захапа и тялото ми трепна от удоволствието, което ме прониза. Продължаваше да ги масажира с една ръка, докато другата плъзна между бедрата ми до върха на желанието ми. Дразнеше клитора ми, очертаваше отвора на влагалището ми и след това се връщаше обратно, а цялото ми същество се задъхваше от движението. Когато си помислих, че не мога да издържам повече, излезе от мен и ме обърна по корем, а ръцете ми силно се опънаха. Въжето на белезниците се уви около тръбата, а натискът върху китките ми се увеличи. Прокара език нагоре по гръбнака ми, от което потръпнах. Бедрата му обгърнаха моите, докато ръцете му се плъзгаха нежно по кожата ми надолу, като стискаха хълбоците и дупето ми. Това ми липсваше. Да зачервявам задника ти, всяка нощ, докато отсъствах. Прехапах устни. Знаех какво щеше да последва и овлажнях от очакването, а болката между бедрата ми запулсира. Не си била много послушна, докато ме нямаше, нали? Кимнах с глава, доколкото можех. Дланта му силно ме плесна по задника. Подскочих от внезапната болка. После неочаквано ме сгря вълна на удоволствие. Някой друг те е държал в ръцете си. Няма да правим вече така, нали? Трепнах, като си спомних за Джеймс. Ерика, отговори ми, гласът му бе твърд и отсечен, а ръцете му удряха силно по същото място. Няма, обещавам, изстенах аз, като усещах влагата, която се стичаше между бедрата ми. Продължаваше да ме удря по същото място, докато главата ми се изпълни с неудържима смес от адреналин и необяснимо желание. Това не бяха леки, игриви удари. Бяха силни плесници, високо отекваха в стаята и всяка причиняваше болка, която ме караше с тревога да очаквам следващата. Толкова силно пареха върху кожата ми, че можех да се закълна, че това е наказание. Исках да е така, затова повярвах. Внуших си, че Блейк ме наказва, а аз му позволявам. Заради това, че го карах да ревнува, че допуснах Джеймс толкова близо до мен. А заради това, което се готвех да му причиня, да причиня на нас двамата, го заслужавах. Искам да чуя гласа ти, отново ме удари, като ми причини силна болка, въпреки че мястото бе изтръпнало от ендорфина. Искам да чуя онези безпомощни стонове. Да разбера, че това, което правя, владява това тясно малко тяло. Не издадох звук, виковете замираха в гърлото ми. Ерика, отсече той. Острият му глас ме отрезви. Още, извиках аз. Искам още. По-силно, необяснимо защо, наистина исках. Рязко издиша. Сигурна ли си? Повдигнах хълбоците си и здраво се вкопчих в таблата. Блейк, моля те, изстенах аз, обзета от непреодолимо желание да изпитам болката, която напълно си бях заслужила. Стана от леглото и започна да се движи някъде до мен, преди да чуя звука от падаща на пода дреха. Отново се качи върху мен и ме възседна. Широката лента на кожения колан се вряза в пламналата ми кожа.
Дланите ми бяха овлажнели от страх и похот и се изплъзваха от тръбата. Бавен трепет се разпростираше по тялото ми. Гърдите ми натежаха и аз се борех да си поема дъх, докато чаках. Кажи ми, ако ти дойде в повече, прошепна той. Използвай твоето. Просто ми кажи да спра, разбрали? Извих се навън от леглото, а тялото ми искаше още и още, преди да мога да го осмисля. Каквато и болка да ме очакваше, бях я заслужила или щях да я заслужа. Просто го направи. Чух острото свистене на кожата, преди болката да докосне съзнанието ми. Задавено извиках, когато ме шибна. По дяволите, наистина болеше. Спря, като чакаше да каже нещо. Когато това не стана, отново ме шибна. Захапах възглавницата и потиснах вика си. Не можеше да се отрече, болеше. След всеки удар тялото ми изтръпваше. Защо правиш така? Сълзи пареха в очите ми, гърлото ми се стегна от потиснати емоции. Заслужаваш си го. Ти си виновна. Търпи. Търпи до край. Добре ли си, мила? Просто продължавай, изхриптях с дрезгав от сълзите глас. Поколеба се за момент, след това изплющя с колана с премерена точност. Отново и отново продължаваше да шиба болезнено силно дупето и бедрата ми. По някакъв начин болката разкъса сянката на нещастието, паднала върху мен. Хълцах във възглавницата. Сълзите ми капеха и напояваха материята, като ме пречистваха, сломяваха. Наслаждавах се на наказанието, приветствах физическото проявление на всичко, което бушуваше в мен. Тялото ми се отпусна, докато той продължаваше, като че бях напълно разбита, оголена до най-първичното състояние, което можех да си представя. Не можех да разбера защо, но всичко това изглеждаше напълно правилно. Когато хълцанията ми утихнаха, той спря и пусна колана на пода. Нежно целуна гърба ми, а пръстите му докосваха леко като с перце кожата ми и облегчаваха болката. Чувствах отзад топлината на тялото му. Надървеният му фалос лежеше на задника ми, прекалено тежък за наранената плът. Наслада и болка. Майсторски ми даряваше и от двете. Сега имах нужда от наслада. Готова бях за нея. Наистина добре се справи. Знам, че не бе лесно. Гордея се с теб. Сърцето ме заболя от топлината, която се разля по тялото ми при звука на гласа му. Натежал от обич, приветствен финал на ролята на господаря, който малко преди това старателно ме наказваше. Сега ще те чукам и ти ще свършиш, когато аз ти кажа. Ако не го направиш, отново ще те накажа. Разбираш ли? Изскимтях утвърдително. Въпреки че бе изречена тихо, заплахата му бе чута. Целуна ме между плешките, а зъбите му отраскаха кожата ми. Потръпнах, зърната ми се напрегнаха от усещането. Отново ме обърна и разтвори краката ми, за да може да се настани между тях. Като се надвеси над мен, хвана с една ръка ханша ми, а с другата отмахна мокрите ми от сълзи коси от очите ми. Избърза сълзите и похотта, която замъгляваше погледа му, изчезна. Ъглите на очите му загрижено се присвиха. Толкова съжалявам, задавих се, толкова разбита от чувства, че имах усещането, че гърдите ми ще пръснат. Никога нямаше да разбере колко много съжалявах. Дълбоките линии около очите му се отпуснаха, докато той захапа устните ми в бавна, дълбока целувка. Притисна ерекцията си в мен, като проникна едва-едва. Ще излъжа, ако кажа, че не искам да съжаляваш, Ерика. Не мога да ти опиша какво ми става да те виждам такава, отдадена напълно на мен. Моля те, изстенах аз, като извих гръб при допира в отчаяното си желание. Дъхът ми секна, когато той проникна внезапно и грубо. Усещането бе разкъсващо и всеобхватно, ефективен балсам на слада върху болката ми. О, по дяволите, извиках аз. Ерика, промълви той. Имам нужда от това. Имам нужда от теб. Нещо се скъса между думите му, въздържанието и мощното му проникване. Обхваната от ненаситен глад, безпомощно се вкопчих в него. Той извади члена си до върха, после отново го вкара до край. Обвих пръсти около тръбата, към която ме бе приковал, и от устните ми се изтръгна дрезгав вик. Точно така, мила. Ниският му глас ме отведе до ръба. Само дето пропастта се бе превърнала в лавина и не можех да се спра. След още няколко тласъка полетях, неспособна да се боря с усещането. Оргазмът бе неминуем, независимо дали го исках или не. Бях изгубена в света, който бе създал за мен, опиянена от наслада и жадна за още. Влезе още по-надълбоко, а хълбоците му силно се удряха в моите. Помпаше ме, докато членът му непоносимо набъбваше.
Захапа ухото ми, засмука го и после отново го захапа с зъби. Моя. Ти си моя. Просто така. Тялото ти, сърцето ти. Всяка част от теб, шепнеше в ухото ми, като не ме оставяше дори за миг да го забравя. Твоя съм, сълзите ми отново бликнаха, докато тялото ми се отказваше и от последната си съпротива. Хайде, мила. Дай ми всичко. Кожата на белезниците се впиваше в кожата на китките ми, докато се борех с тях. Силно изпъната и широко разкрачена, бях изцяло подчинена на неговата воля. Всеки мускул се сви и аз се разпаднах. Бедрата ми обвиваха ханша му, докато влагалището ми спазматично пулсираше в оргазма. Свърших мощно, напрегната, докато вибрирах от оргазма, с неговото име на уста. За част от секундата тежестта изчезна и нищо друго нямаше значение. Ерика, изстена той. Тялото му се оттласна в моето. Ръцете му грубо се вкопчиха в ханша ми, докато той на свой ред се облегчи. Напрегна се, после се строполи върху мен. Тялото му бе хлъзгаво, дишаше тежко. Развърза ръцете ми и започна да масажира почервенялата кожа на китките ми. После обсипа устните ми с бавни, спиращи дъха целувки, като изтри и последните ми сълзи. И двамата бяхме изпразнени, изтощени от преживяното. С последния остатък от някаква енергия го прегърнах и обвих с крака ханша му. Имах нужда да се уверя отново в нашата близост. Още не можех да го пусна да си ходи. Дълго лежахме така, без да промълвим дума. Започнах да осъзнавам интензивността на онова, което бяхме направили, и да се питам какво ли означаваше. Предвид онова, което утрото щеше да донесе, може би не означаваше нищо. Съжалявам, промълви накрая той. Обичам те, въздъхнах аз, преди да потъна в дълбок сън без сънища. Глава 11. Качи се да закусим заедно, когато се събудиш. Собич, Блейк. Пуснах бележката обратно на възглавницата и се отпуснах в леглото. Взирах се нагоре в тавана, като ми се искаше отговорите да бъдат написани там. Все още имах време. Отправих се към банята и се опитах да укротя напълно разбърканата си коса. Хълбоците ми бяха издрани. Задникът ми бе покрит с дозини малки червени точици, скъсани капиляри вследствие на сериозното бичуване, на което Блейк ме бе подложил. Страните ми руменееха. Завързана и оставена изцяло на неговата милост, бях преживяла неочакваното завръщане на Блейк и бях преодоляла паниката и страховете си. Нещо повече, нуждаех се от това, за да превъзмогна цялата лудост, обзела съзнанието ми. Страховете ми започнаха да изглеждат толкова нищожни и незначителни пред лицето на надвисналата трагедия. Взех душ и се облякох. Погледнах през прозореца. Видях черната тесла на Блейк отпред. Няколко коли по-нататък на улицата бе паркиран черен линкълн и можех да се закълна, че мярнах червена коса на шофьорското място. Тракане в кухнята отвлече вниманието ми. Предпазливо влязох в хола с изострени нерви. Сит си приготвяше закуска пред тостера. Малко се отпуснах, облегчена, че Блейк го няма. Поне не бе тук тази сутрин. Предишната вечер нямах сили да обмисля как да се държа, като се събудя до него. Не бях подготвена за това. За нищо. Рано си станал. Да, старая се да поддържам по-добър режим. Нашите приятели хакерите май са излезли в отпуска, та не се наложи да будувам цяла нощ, което също е от полза. Наистина ли? Спряха просто така. Така изглежда. Виж ти, спомних си за срещата си с Тревър. Приличаше на човек, който няма и грам милост в сърцето си, а нашият разговор едва ли го бе убедил да спре атаките. Може би фактът, че го бях проследила до дома му, го бе разтърсил достатъчно, за да го накара да престане. Питах се дали е постъпил така и с останалите инвестиции на Блейк, или бе решил да не се занимава само с мен. Да се надяваме, че ще стоят на страна, така че най-после да се върнем към работата. Мислиш ли, че ще го направят? Нямам представа. Сега кодът е толкова защитен, че ми е трудно да си представя как биха могли да ни хакнат отново, но не можем да опазим онова, което не виждаме. Мисля, че трябва да чакаме и да видим дали няма отново да се появят. Точно така, съгласих се аз. Сит, сигурна съм, че за теб няма значение, обаче ще поживея при приятели известно време, така че ако не ме виждаш наоколо, това е причината, да знаеш. Ще идваш ли в офиса? Разбира се. Лицето му бе безизразно, когато се настани зад плота. Отвори плика с сладкиша, но в очите му проблесна загриженост, когато ме погледна.
Всичко наред ли е? Да знам, че го е грижа за мен, при цялото му преднамерено безразличие, означаваше много. Имахме странно приятелство, което се бе задълбочило по особен начин с времето. Не бях сигурна какво да отговоря. Мисля, че ще бъде. Времето ще покаже. Сид кимна, въпреки че не бях многословна и си вярвах само наполовина. За щастие, той не бе любопитен. Звезда, звезда, звезда. Спокойно почуках на вратата на Блейк, въпреки че държах ключовете му в джоба си. Той ме поздрави с усмивка, от която едва не ми секна дъхът. Изглеждаше великолепно в износените си джинси и обикновена бяла тениска. Косите му бяха непокорни и разрошени. Въпреки дългата нощ, изглеждаше отпочинал и щастлив. Здравей, красавице, повдигна ме от пода и ме целуна. Отвърнах на целувката, в плен на навика да се разтапям от допира му, страстно желаеща да се докосна до кожата му. Какво, по дяволите, си бях мислила? Нищо нямаше да бъде лесно. Какво искаш за закуска? Пусна ме на пода, но остана до мен, като увиваше кадрица от косата ми около пръста си. Поклатих глава и погледнах встрани, физически неспособна да го погледна право в очите. Добре ли си? Да, стоях там непохватно, парализирана. Може ли? Да поговорим? Добре, очите му леко се присвиха, той отстъпи назад и затвори вратата. Тръгна напред, но аз стоях до вратата, тъй като не исках да сядам. Не исках да бъда въвлечена в обичайната рутина. Поклатих се няколко пъти на пети. Той леко повдигна вежди. По дяволите, трябваше просто да му изпратя имейл. Не можех да го направя лице в лице. Трябва да го направиш. Трябва да направиш това. Мисля, че имаме нужда от известна дистанция, зъбите ми изтракаха, започнах да трепера. Свих ръце в юмруци, решена да не го загубя. Топлотата и доброто настроение изчезнаха от лицето му. Какво означава това? Гласът му беше нисък, зловещ. По дяволите, това се случваше. Наистина се случваше. Ще поживея при Мари. Нуждая се от време и мисля, че ще бъде по-лесно, ако не бъда тук. Време. Колко време? Не знам. Нямах представа колко дълго. Не се бях отказала от мисълта, че мога да измъкна и двама ни от тази ситуация, но трябваше да прекарам известно време с Дейниел, за да измисля как да го направя. Междувременно не можех да излагам на опасност живота на Блейк. Животът му. Не можех да си играя с него. Мисълта, че Дейниел може да изпълни заканите си, отново ме споходи, ужасна, отрезвяваща мисъл, която ми даде решителността, с която бях изпълнена сега. Ако не правех нищо, щях да го защитя. Той ме бе избрал, опитал се бе да ме защити, а ето къде се бяхме озовали. Откъде, по дяволите, ти хрумна това? Нещо сбърках ли? Поклатих отрицателно глава, като не исках той да се самообвинява, но знаех, че в последна сметка щеше да стане така. Всичко в момента ми идва в повече. Изостанала съм с работата си. Не мога да се съсредоточа. И после тази новина за Марк дойде като гръм от ясно небе. Нямах време да осмисля всичко, за жалост, повече от казаното бе вярно, което вероятно бе единствената причина да успея да произнеса тези думи. И не мога да успея, ако ти си наоколо. Поклати глава, а очите му се разшириха. Напусках защитения свят на Блейк и се изплъзвах все по-далеч от обхвата му. Не. Аз. По дяволите, не. Може да уредим нещата, каквито и да са те. Дори не сме имали възможност да поприказваме, откакто се върнах, Ерика, а сега ми сервираш това. Бързо го прекъснах, за да не му дам възможност да обсеби разговора. Мислих много, докато теб те нямаше. За това колко много те обичам, не мога да дишам без теб. И мисля, че това е най-доброто за момента. Загрижена съм за теб, Блейк. Ти си загрижена за мен. Веждите му се смръщиха. Докоснала бях някаква струна. Пристъпи по-близо, аз отстъпих към вратата, като че силата на гласа му можеше да ме повали. Гневът му ми причиняваше физическа болка. Отровата в думите му пронизваше тялото ми. Сълзите ми заплашваха да рукнат и аз стиснах очи, докато се борех с тях. Моля те, Блейк. Просто ми дай време. Само това искам, гласът ми се превърна в шепот. Заради Джеймс ли е всичко? Прехвърлих тази мисъл в главата си. Той ми бе подсказал основание, такова, каквото дълбоко щеше да го нарани. Можех да се съглася с лъжата и той щеше да ми повярва.
Разбира се, мисълта за изневяра щеше да го срази достатъчно, за да унищожи любовта, която изпитваше към мен, без да си зададе въпроса дали му казвам истината. Поклатих глава. Не можех да понеса последствията от това фалшиво признание. Не, няма нищо общо, Джеймс. Криеш нещо от мен, Ерика. Как така от желанието ти да правим секс по телефона и изминалата нощ, която впрочем бе невероятна, стигнахме до тук? Нуждаеше се от отговори. Нямаше да ме пусне да си ида, без да му ги дам. Може би след известно време, когато успееше да приеме разделата, щях да изтъкна някакво разумно основание. Но не и сега. Всичко бе толкова прясно. Той щеше да види през мен. Прекалено много остана недоизказано, но не можех да призная истината. Той щеше да подгони Дайнил и щяхме да се забъркаме в още по-голяма каша. Исусе Христе, може би никой от двама ни нямаше да остане жив. Като във филм на Куентин Тарантино, когато не можеш да преброиш окървавените тела. Щяхме да бъдем сред тях и нямаше да има победител. Само една кървава пихтия. Винаги ще те обичам, прошепнах, като се опасявах да не би да произнеса думите с страстта, която наистина чувствах. Щом ги изрекох, малко се отпуснах. Истината звучеше добре и той трябваше да знае поне това, ако не друго. Знам, че си ядосен. Напълно си прав да се чувстваш така, но, моля те, не се съмнявай в това. Той се доближи и облегна длани на вратата. Дръпнах се назад. Като малтретирано животно, за част от секундата очаквах да ме удари. Отпусна ръце и внимателно ме погледна. Поех си дълбоко дъх, като ми се искаше да мога да му кажа кой бе посял този страх в мен, да снема тази болка от него. Щеше да боли. Бях дошла тук, за да нанеса удар, а не да го смекча. Трудно разкопчах гривните и му подадох двете блестящи висулки. За миг се надявах да ги вземе, да ги приеме, но той стоеше неподвижно пред мен и ме пронизваше с красивите си светло-зелени очи. Извърнах се, като не исках да видя умоляващия му поглед и се страхувах, че ще прочете мислите ми. Когато отказа да ги вземе, го подминах и ги оставих на плота заедно с ключовете му. Извърнах се да изляза. Стой! Спрях пред вратата с ръка на дръжката, готова да изскоча навън. Бе близо до мен. Накъсаният му дъх галеше кожата ми. Правиш го отново. Бягаш. Не бягам. Отивам си. А какво ще стане, ако този път не ти позволя да се върнеш? Колко пъти трябва да допускам да причиняваш това и на двама ни, по дяволите? Стиснах зъби, като отхвърлях мисълта, че това може би е последният шанс, който той ми дава. Погледни ме, удари с длан по вратата. Подскочих от звука и остротата на тона му. Поех си, дълбоко въздух и се извърнах с лице към него. Кажи ми наистина защо го правиш, а аз ще ти кажа защо грешиш. Казах ти, имам нужда от време. Глупости. Трябва да вървя. Не, трябва да останеш с мен. Тук е мястото ти. Затворих очи и поклатих глава. Не можех да повярвам, че намерих силата да стигна толкова далеч, но вътрешно бях съсипана. Любовта ми към Блейк се бореше да вземе връх над реалната заплаха, от която трябваше да го защитавам. Трябваше да си тръгна, преди да загубя решителността си. Преди това да се случи, се извърнах и безмълвно излязох. Опитвах се да се движа бързо, но бурята от емоции забавяше движенията ми и ме вцепеняваше. Събрах си багажа в това замаяно и отчуждено състояние, докато сълзите замъгляваха зрението ми. Никога нямаше да разбера как успях да го направя, но напъхах повечето от нещата, от които щях да имам нужда, за да прекарам няколко дни далеч от дома си, в някакъв голям куфър. Сит се бе скрил в стаята си, така че, за щастие, не се налагаше да се изправя отново пред него. Излязох и понавих се огледах за черния кадилак и клей. Заплахата от Марк бе изчезнала, а Блейк се бе върнал в града. Вече не бяхме заедно, така че нямах нужда от бавачка. Независимо от факта, че не бях съгласна с идеята за охрана, до някъде се бях привързала към клей. Погледнах надолу по улицата и установих нечие не особено желано присъствие. Конър се бе облегнал на колата. Докосна шапката си за поздрав. Предполагах, че това е просто жест, след като задачата му бе да докладва за всяка моя стъпка на Дайниел. Това щеше да продължава, докато Дайниел не се убедеше, че между мен и Блейк всичко е свършило. Отправих се към него, а куфарът ми шумно се търкаляше зад мен. Кажи му, че го направих. Сега ме остави на мира.
Лицето му бе също толкова сковано и безизразно, както последния път, когато го видях. Ще предам. Подминах го, спрях такси и се отправих към Мари в покрайнините на града. Когато завихме по авенюто, се извърнах, за да се уверя, че Конър не кара след нас. За щастие, не ни следеше. Мари бе последният човек, когато исках Даниел да проверява. Нямаше представа, че поддържаме връзка, а тя бе единствената, която знаеше какъв наистина ми се пада той. Таксито се придвижваше в рехавия трафик. Хората започваха деня си. Щастливи, нормални хора с обикновени проблеми. Аз напусках единствения дом, който някога бях имала, и Блейк имаше право. Бягах. Безцелно и отчаяно бягство от един свят, който бях създала и който наистина обичах. Глава 12. Когато пристигах, Мари не ми зададе никакви въпроси. Само ме притисна до болка в обятията си. Разридах се в прегръдката й, като излях цялата си мъка. Каквото и да е, ще се справим, момичето ми, обеща тя. Имах нужда от това, имах нужда някой, който ме обича и не знае за какво става дума, да ми обещае, че всичко ще бъде наред. Толкова много ми се щеше да повярвам. Прекарах деня в гледане на безсмислени телевизионни предавания, докато тя излезе да направи някои покупки. Исках да напълня главата си с глупости, с каквото и да било, което да заглуши нещастието ми. След като се насладих на прекрасна домашна вечеря и няколко чаши вино, напрежението започна бавно да ме отпуска. Вече не се чувствах толкова вцепенена и най-накрая престанах да плача, което изглеждаше някакъв напредък. С Мари се настанихме в нейната обител, за фон звучеше тиха джазова музика, докато се свихме върху двете големи канапета. Завих се с одеяло, а в дланите си държах голяма чаша за вино. Възцари се уютно мълчание. Съжалявам, че ти се изтърсих така. Не ставай смешна. Винаги можеш да дойдеш тук. Денем и нощем. Този дом е и твой. Благодаря ти. Означава много за мен, за жалост, нямаше много други места, където можех да отида. Искаш ли да поговорим? Тя наклони глава. Събитията от изминалите два дни проблеснаха в съзнанието ми. Първо Марк, а сега и това. Веднага щом един товар изчезнеше, на негово място се появяваше друг. Въпреки тоталния ми нервен срив, откакто бях пристигнала, избягвах да й кажа каквото и да било. Тя предполагаше, че нещо се е объркало в отношенията ми с Блейк, и за момента това бе достатъчно. Не съвсем, накрая отвърнах аз. Може би трябва. Никога не съм те виждала в такова състояние, миличка. Наистина бях истинска развалина. Изглеждах ужасно, но бях благодарна, че не се налага да се преструвам или да се гримирам, когато съм с Мари. Можех да бъда каквато съм, дори когато не възнамерявах да й кажа цялата истина. Разделихме се за известно време. Това е всичко. Не очаквам да е лесно, но вярвай ми, когато казвам, че така е най-добре. Какво направи той? Не той, аз. Аз. Наистина, Мари, не ми се говори за това. Поне не сега. Не изглеждаше доволна от моето нежелание да споделям, но не искаше да ме притиска. Никога не го бе правила. Винаги бе достатъчно добра да ми оставя лично пространство, да не ми досажда с грижи и въпроси. Тъй като беше такава, в последна сметка обикновено и казвах повече, отколкото трябваше. Но сега бе различно. Искам обаче да поговорим за Даниел. Вдигна поглед нагоре и въздъхна. Моля те, стига вече. По-настоящем вероятно ти можеш да ми кажеш повече за този човек, отколкото аз. Видя ли новините? Кимна. Да, разбрах, че синът му е починал. Трагично. Говори ли с него за това? Да, добре се справя. Думите ми прозвучаха по-саркастично, отколкото ми се искаше. Виното прекалено ме отпускаше. Оставих чашата. Не можех да си позволя да се подложа на детектор на лъжата. Залогът бе твърде висок, за да допусна небрежност. Искам да ми кажеш всичко, което знаеш за него, Мари. Не се мъчи да украсяваш миналото. Вярвай ми, когато ти казвам, че не храня никакви илюзии по отношение на този човек. Тя седеше спокойно и прокарваше пръст по ръба на чашата си. Очите ни се срещнаха и видях, че знае повече, отколкото ми бе казала. Несъмнено за мое добро. Защо толкова настояваш да научиш? Никога ли не ти е хрумвало, че Пати е имала някаква причина да не ти каже? Всеки ден мисля за това. Какво щеше да стане, ако не бе проклетото ми любопитство? Никога нямаше да открие Марк.
Щях да продължавам да бъда все така анонимна, а той щеше да бъде жив. Блейк нямаше да бъде отчасти виновен за смъртта му и да излага на риск собствения си живот. Исусе, всичко щеше да изглежда съвсем различно. Много по-различно. Искам да знам, защото не му вярвам напълно. Той иска да участвам в живота му. Не публично, като негова дъщеря, разбира се, но трябва да знам в какво се забърквам. Не е напълно откровен, а жена му иска да ме държи на разстояние. Сложно е. Помислих си, че ако можеш да ми кажеш нещо за миналото му, това би било някаква отправна точка. Най-малкото иска ми се да знам какъв е бил. Гледаше чашата си с непреклонно стиснати устни. Не мислех, че ще го откриеш, но в мига, когато това се случи, ме обхвана ужасното чувство, че ще стигнем до тук. Докъде? Да ми се наложи да ти разкажа всичко това. Пати ме накара да й обещая, че никога няма да го направя. До неотдавна лесно спазвах обещанието си, защото всъщност ти никога не питаше. А сега искаш от мен да наруша обета си, след всичките тези години? В момента нищо друго нямаше значение, освен да разровя до дъно какъв всъщност бе Дейниел. Какво го мотивираше, какво ценеше най-много? Трябваше да измисля как да се държа с такъв безмилостен и неотстъпчив човек. Продължих, като не исках чувството за вина да се прибави към онова, което вече изпитвах. Не правиш нищо против нейната воля. Вече знам кой е. Открих го сама. Всичко, от което имам нужда, е да ми помогнеш да запълня празнините. Проклетата снимка, изруга под носа си. Рядко ругаеше. Въздъхна отново. Двамата бяха влюбени. Всеки външен човек можеше да види това. Веднъж ти казах, че всички обичаха Пати. Това е вярно. Тя бе красива, разбира се, но също така сърдечна и чаровна. Излъчваше положителна енергия, с което привличаше хората към себе си, и Дейниел видя това. Като молец, привлечен от пламък, искаше да я притежава. Преследваше я, преодоляваше всички прегради. Наистина бе дяволски романтичен и не след дълго и тя се влюби до уши в него. След няколко месеца бяха неразделни. Тогава какво се обърка? Учебната година скоро щеше да приключи. Очевидно тя искаше да знае на къде върви връзката им и дали имат някакво бъдеще. Всеки път, когато го попиташе за това, той отклоняваше въпроса. Казал и бе, че няма нужда да се тревожат за това точно в този момент. Ще ли да говорят, когато му дойдело времето? Разбира се, настъпи денят, когато тя разбра, че е бременна. Нуждаеше се от отговори. Сега или никога, трябваше да знае дали щяха да бъдат заедно. Той ли прекрати връзката? Не, след дипломирането я изпрати обратно при родителите й. Каза, че трябва да уреди нещата с семейството си. Такава влиятелна и консервативна политическа фамилия със сигурност имаше категорично мнение към създалата се ситуация. Нямаше значение, че тя произхождаше от добро семейство. Той можеше да се забавлява колкото си иска, но от него се очакваше да се ожени стратегически за някой, който би донесъл добавена стойност на семейството и фамилията Фицджералд. Звучи доста старомодно. Едва ли. Не и когато залогът са парите и властта, повярвай ми. И какво стана? Тя се върна вкъщи и зачака. Минаха седмици. Накрая той и се обади и каза, че за тях няма бъдеще. Щял да се запише да учи право през есента, а да има жена и дете не влизало в плановете му. Семейството му не искало да има нищо общо с това. И просто така я заряза. Все пак признал, че я обича. Тя каза, че звучал така, като че наистина му било мъчно, каквото и да значи това, но той беше марионетка в това семейство. Толкова зависим от богатството, роб на очакванията. Бъдещето му бе предопределено и трябваше да се съобразява с него. Вие двете не се вписвахте в тези планове. Тази история ми бе добре позната, но да си представя Дейниел, наглия, властен Дейниел, в такава светлина ми изглеждаше странно. Приличаше на половината ми съученици от Харвард, невероятно независими и наперени до уикенда, когато посещаваха родителите си и бързо след това влизаха в правилния коловоз. Не можеха да си позволят да рискуват да загубят финансовата подкрепа на мама и тате. Вижти. Кой знае как се бе чувствал, обаче Мари изцяло опроверга онова, което ми бе казал. Знае ли е, че тя ще ме задържи? Не. Казал и, че трябва да прекрати бременността, но Пати не споделила какво възнамерява да прави. Никога след това не са говорили, така че вероятно е сметнал, че го е направила.
Мислено се върнах назад към краткия ни разговор в дома му в Кейп, когато го попитах защо майка ми никога не ми бе казала за него. След като тя се върна в Чикаго, предположих, че ще вземе мерки. Тя не ми се обади, а аз не я потърсих, за да не се усъмнят родителите й. Мръсният проклет лъжец. Продължавах да мълча вцепенено, като се опитвах да проумея защо искаше да има нещо общо с мен сега, след като така хладнокръвно ни бе отрязал на времето. Животът му следваше големия план, който бе начертан за него преди години. Какво се бе променило, че изведнъж се оказа, че се вписвам в него? Мари седна до мен и хвана ръцете ми. Затова тя никога не ти каза. Мразиш ли ме, че го направих? Разбира се, че не. Трябва да знам това. Наистина. Просто не мога да разбера защо сега иска да ме опознае, поклатих глава. Ерика, не знам какво го е накарало да промени решението си и да те приеме в живота си освен обстоятелството, че ти го намери. Но наистина се надявам вече да те заслужава, след всичко, което направи. Протегнах се и прегърнах Мари. Тя ме държеше здраво, като галеше косата ми, както майка ми правеше на времето. Отпуснах се в крехките и обятия и ми се искаше да се разплача. Въздържах се, тъй като знаех, че ако започна отново, вероятно никога няма да мога да спра. Краткотрайният контрол върху емоциите ми започваше да ми се изплъзва. Целунах я за лека нощ и се оттеглих, като я уверих, че се чувствам добре. И наистина бях добре. Настаних се удобно в спалнята за гости на Мари. Бях взела наполовина пълната чаша с вино с себе си и реших да я изпия наведнъж. Подяволите, Дайнил. Подяволите този проклет ужасен ден. Поставих чашата на нощното шкафче и отворих куфъра. Винаги обичах да отсядам у Мари, но сега обстоятелствата бяха различни. Летни ваканции, празници. А сега бягах от живота си и нямах представа къде ще се озова в следващия момент. Погледнах телефона си и в разрез с добрите си намерения го отворих и прочетох съобщение от Блейк. Обади ми се. Позволи ми да оправя нещата. Обичам те. Звезда, звезда, звезда. Едва успях да стигна на време на работа. Мислех да си взема почивен ден, но в офиса ме чакаше цял екип от хора. Плаках, докато заспах, след като видях съобщението от Блейк. Ако думите можеха да убиват, тези щяха да ме пронижат право в сърцето. След това изключих телефона и реших да не го включвам, докато не се овладея. Трябваше да спра да плача. Когато пристигнах, махнах с ръка на колегите и изчезнах в офиса си. Риза се появи веднага, за да ме информира за новостите, което включваше да подготви още договори за нея и да координирам новите акаунти с момчетата. За пръв път изпитах благодарност за неизчерпаемата й енергия и непреклонната й работна етика. Въпреки че бях изморена, веднага ме въвлече в работата, където всъщност трябваше да бъда фиксирана през изминалите няколко седмици. Често пъти съзнанието ми блуждаеше. Мисли за Блейк, тревоги за Марк, обаче сега се потопих във всекидневната работа с такова настървение, че всичко останало остана на заден план. След като не можех да ги прогоня, можех поне да ги потисна. През уикенда Джеймс бе разработил няколко варианта за наша кампания. Тримата прекарахме по-голямата част от следобеда в опити да се обединим около обща позиция. Исках да дам превес на мнението на Риза, но въпреки нейната разпаленост, когато ставаше въпрос за откриване на нови акаунти, омекваше в присъствието на Джеймс. Каквото и да кажеше, тя категорично го подкрепеше. Когато той се навеждаше напред, за да подчертае нещо, тя правеше същото, като се възползваше от всяка възможност уж случайно да го докосва. Когато най-накрая и възложих друга задача извън офиса, Джеймс видимо се отпусна. Обсъдихме останалите бележки и разговорът потръгна. Обаче долових как ме поглежда въпросително. Добре ли си? Избягвах да го погледна в очите. Те ме пронизваха с настойчивост, с която започвах да свиквам. Добре съм, лепнах на лицето си изкуствена усмивка. Изглеждаш уморена. Наистина съм, признах аз, като почувствах още по-остро изтощението. Как вървят нещата с Лондон след онази вечер? За миг затворих очи и потиснах надигащото се чувство, предизвикано от споменаването на името му. Мисля, че приключихме с тези графики, Джеймс. Погрижи се само за дреболиите, които обсъдихме, и сме готови. Всичко останало не беше негова работа.
Не исках да говоря за странния му конфликт с Хит в петък вечерта или за края на връзката ми с Блейк, или за това как ме докосваше онази вечер, като че двамата се познавахме много по-добре и от много по-отдавна, отколкото в действителност. Щях да преглътна всичко това заедно с останалите чувства, които точно сега не исках да анализирам. Това не е отговор. Въздъхнах и се облегнах на стола. Скъсахме този уикенд, ако искаш да знаеш. Това ще се отрази ли на бизнеса, след като той е инвестирал в него? Не, той е анонимен инвеститор и не може да изтегли заема, не че изобщо би го направил. Независимо от това искам да му върна парите веднага, щом бъдем в състояние, така че отново да станем независими. Как се чувстваш? Добре съм, излъгах аз. Бях му благодарна за загрижеността, но се боях, че изпитваше и още нещо. Надявам се знаеш, че можеш да говориш с мен. Тук съм. Извинете. Погледът ми се стрелна към Блейк, който стоеше до паравана. Бегло ме погледна, преди да впие очи в Джеймс. Джеймс му отвърна с стоманен поглед, какъвто никога не бях виждала у него. По дяволите, това не бе на добре. Никой не помръдваше. Блейк отново се обърна към мен, като едва успяваше да прикрие раздразнението в гласа си. Мога ли да говоря насаме с теб? Отворих уста да отговоря, но Джеймс ме изпревари. Имаме съвещание, облегна се назад и с кръсти ръце сякаш възнамеряваше да остане. Не говорех на теб, Блейк вече не се опитваше да прикрие раздразнението си. Заплашително пристъпи напред, което принуди и Джеймс да се изправи. Бяха застанали на няколко крачки един от друг и се измерваха с поглед. Блейк бе малко по-висок от Джеймс, обаче Джеймс по природа бе по-набит. Може би бяха равностойни, но и преди бях виждала Блейк в действие. Начинът, по който избухваше, когато трябваше да ме защити, бе нещо, което Джеймс не можеше дори да си представи. Скочих бързо, хванах Блейк за ръката и го задърпах, за да прекратя конфликта. Блейк, да излезем навън да поговорим. Той не помръдна, с напрегнати и твърди мускули. Накрая се отпусна достатъчно, за да се обърне и да излезе от офиса заедно с мен. Поведох го по коридора, благодарна, че бяхме достатъчно далеч от офиса и можехме да бъдем достатъчно уединени, в случай че разговорът се разгорещи. За какво искаш да говорим? Попитах напрегнато. Защо не започнем с него? Какво се случи този уикенд? Изчука ли го? Ахнах при това обвинение, а гневът ми се изравни с неговия. Не, казах ти, че ми е само приятел. Просто се опита да ме защити. Какво го кара да си мисли, че имаш нужда от защита? Самият ти често смяташ така, може би е заразно. Сигурно съм от онези момичета, които изглеждат напълно беззащитни. Не знам и не ми пука, но точно сега няма нужда да идваш тук и да създаваш проблеми. На това място работя. Ако искаш да разговаряме, можем да го направим, но не и тук. Не можеш да нахлуваш така. Значи вече не ми е позволено да идвам. Поколебах се за миг, обмисляйки дали да не отстъпя. Обаче да го виждам при каквито и да е обстоятелства бе рисковано. Не мисля, че идеята е добра, Блейк. Да видим дали съм разбрал правилно. Ти късаш с мен поради единствената причина, че имаш нужда от пространство, за да обмислиш какво ще правиш с живота си. А сега ме отстраняваш от бизнеса, в който съм инвестирал 4 милиона долара, и очакваш от мен се съглася просто ей така, без никакви въпроси. Облегнах се на стената, а умората отново ме обхвана. Ти не си дошъл тук по работа. Ако беше така, щяхме да водим съвсем друг разговор. Права си. Не съм по работа. Тогава трябва да си вървиш. Извърнах глава, като избягвах очите му. Той бавно вдигна ръка и ме обърна към себе си, като ме принуждаваше да срещна погледа му, напрегнат и изпълнен с решителност. Ти бягаш от нещо. Може би от мен, обаче познай. Този път няма да ти позволя. Имаш нужда от време, за да обмислиш нещата. Чудесно, но ще ги обмислим заедно. Хайде да се връщаме вкъщи и да поговорим. Обземе паника. Никога нямаше да мога да преживея такъв разговор на четири очи с него, да му казвам полуистини, докато по някакъв начин успея да го убедя. Щеше да настоява, да ме преследва, докато му дам смислен отговор. Колкото повече продължавахме да разискваме това, толкова по-слаби щяха да изглеждат и да звучат аргументите ми. Трябваше да ми повярва веднъж и завинаги, защото ако Дейниел ни видеше заедно, не ми се мислеше. Отблъснах ръката му.
Не можеш да кажеш нищо, което да промени как се чувствам. Ще ти върна парите при първа възможност, но не мога да те оставя да се месиш в бизнеса точно сега. Ще поговоря с Сид да наеме целият апартамент, когато може, но при всички положения ще си получиш найма. Насилих се да си повярвам и срещнах погледа му. Не можех да го оставя да се съмнява и да рискувам всичко само защото не можех да приключа както трябва с нещата. Той скъси разстоянието между нас и обхвана с подновена решителност лицето ми с дланите си. Дъхът ми секна и се борех с порива си да го целуна. Устните му бяха толкова близо. И двамата дишахме участено и накъсано. Ти ме обичаш, стисна зъби, докато изричаше тези думи, като че те го измъчваха. Борех се с магнетичното привличане помежду ни дори когато усещах, че отпадам, губя контрол. Трябва да го защитиш, напомнях си аз. Животът му зависеше от това. Ако ме обичаш, ще ме оставиш да си ида, сърцето ми се скъса, когато използвах думите на Дейниел срещу мъжа, когато обичах. Като прокарах пръсти по изсечения контур на челюстта му, почувствах как се отпуска от допира ми. Повдигнах се на пръсти, за да го целуна нежно. Една последна целувка. Той се наведе над мен, за да я задълбочи, но го отблъснах, преди да успее да го направи. Довиждане, Блейк. Бях изминала голяма част от разстоянието по коридора, когато най-накрая той проговори. Не дай да се връщаш, Ерика. Думите му ме сринаха с земята. Вътрешностите ми се свиха от възможността да изгубя всеки шанс за нашето бъдеще. Обърнах се към него, уплашена от онова, което щях да прочета в очите му. Свитите в юмруци ръце, здраво стиснатите челюсти, изпъкналите мускули. Ако сега си отидеш, изобщо не дай да се връщаш. С треперещи ръце отворих вратата към офиса и изчезнах, като хлопнах вратата зад всичко, което бе най-скъпо за мен. Глава 13. Останалите дни на седмицата изминаха като в мъгла. Почти не излизах от офиса. Професионалната ми амбиция се бе превърнала в натрапчив импулс да продължавам напред въпреки недоспиването. Дори на сън образите, които ме преследваха, не изчезваха и сънят не ми донасяше истинска отмора. По някакъв начин изтощителните натоварвания, които си налагах, за да продължавам да работя, тушираха голяма част от болката. Огромната зееща дупка в гърдите ми, където преди се намираше сърцето ми, вече не ми причиняваше такава мъка сега, когато всичко, за което претендирах, че съм загрижена, бяха цифри, документи и бизнесът да напредва с убийствената скорост. Останалите следваха моя пример. При такова темпо в крайна сметка може би нямаше да имам нужда от парите на Дейниел. Във всеки случай исках да се разплатя с Блейк възможно най-скоро. Насред съвещанието, което провеждах с Риза, се обади Дейниел. Дадох и знак, че трябва да проведа разговора и я изчаках да излезе, преди да вдигна. Здравей! Ерика, аз съм долу. Искам да говоря с теб, гласът му бе студен и заповеднически. Излез през задния вход. Затворих и съобщих на Риза, че отивам на ранен обяд. Отворих задната врата и видях Конър на кормилото на Линкълна, паркиран на алеята. Дейниел се бе облегнал на капака и пушеше, облечен в обичайния си тъмен костюм и бяла риза. Образът на истински политик, помислих аз, докато трескаво обмислях причините да дойде тук. Мари, Блейк. Не можех да проговоря поради страха, който ме скова при тази мисъл. Гладна ли си? Кимнах по-скоро от смущение, отколкото от желание да му отговоря. Какво се е случило? Нищо. Да вървим да обядваме. Отдръпна се от колата и хвърли цигарата. Отвори вратата и ме побутна навътре с непроницаемо изражение. Насилих се да се раздвижа. Някога се радвах да го видя дори в случаите, когато се бе държал заплашително. Някога исках да сме заедно, а сега трябваше да се насиля, за да вляза в колата. Конър, заведи ни при О'Нил. На няколко пъти поех дълбоко въздух, като се опитвах да се успокоя. О'Нил звучеше достатъчно невинно. Може би просто искаше да обядваме заедно. Всичките тези безсънни нощи ужасно бяха засилили тревогата ми. За какво искаш да ме видиш? Мислех да дойда по-рано, но реших, че може би ти трябва известно време. Как вървят нещата с Лондон? Заля ме вълна от облегчение, че Блейк е в безопасност, която бързо бе изместена от болката от нашата раздяла. Откъде да знам? Не съм го виждала от дни, загледах се навън през прозореца, като се надявах да не ме накара да му разказвам подробности. Добре. Предполагам, че се е примирил.
Повдигнах рамене, като се опитвах да не обръщам внимание на болката в гърдите ми при мисълта, че Блейк може би накрая се е отказал от нас. Нали това целях? Цяла седмица не ми се бе обаждал нещо, което ми носеше и страдание, и облегчение. Преглътнах сълзите, които пареха очите ми. Моментът не бе подходящ. Нима означава толкова много за теб. Гласът му бе по-мек, отколкото очаквах, и аз се извърнах към него, като примигвах, за да разсея влагата. Можех да се закълна, че в очите му проблесна болка, въпреки че предполагах, че това е просто отражение на моята мъка. Претеглих въпроса. Блейк означаваше всичко за мен, но каква полза да споделям това с Дейниел? Зададох ти въпрос. Това е единственият мъж, когато някога съм обичала. Леко се напрегна и отмести поглед. Истината и странната му реакция ме направиха посмела. Наистина, нямам време за такива срещи. Не може ли да ми кажеш защо съм тук? Внимавай. Леко присви очи, което ми напомни колко страшен може да стане само за миг. Мислено се питах от кого бях наследила темперамента си, въпреки че в това отношение не можех да се меря с Дейниел. Казах ти, водя те да обядваме. Скръстих ръце, като се притиснах в най-отдалечения ъгъл на седалката. Конър караше на юг от града, минавахме по край редица къщи, докато свихме до главната улица на малкото предградие. Къде се намираме? Стария квартал. Това е мястото, където дядо ти и неговият баща са израснали, преди името Фицджералд да значи нещо. Облегнах се назад и се огледах. Никога не бях идвала в тази част на града. Далеч от чистите, изпълнени с туристи улици. Кварталът не изглеждаше безопасен. Конър спря пред кръчмата на ъгъла. Овехтялата табела гласеше Прионил. Слязох след Дейниел и неловко застанах до него, докато той се здрависваше с мъжа, седнал на стол отвън точно до входа. Той бе широкоплещест и мускулест като Конър, но с гарваново черна къдрава коса и тъмни очи, прикрити от косата и сянката на козирката на карирана шапка. Поздрави Дейниел по име и ни пусна да влезем. Озовахме се в тъмното помещение на кръчмата и седнахме в далечния ъгъл. Дейниел поръча бира и бургери. Менюто в Онил вероятно не бе разнообразно, така че не възразих. Точно така, реших да влизам в конфликт с Дейниел само когато си струваше. Благодарна бях, че майка ми не може да ме види. Искам да говорим по работа, започна той. Колебаех се дали да се въвличам в това. Трябваше да науча повече за него, ако исках да открия начин да се измъкна от кашата. Как е Марго? Попитах аз, като се надявах да отклоня разговора от неговите грандиозни планове за живота ми. Както може да се очаква. Погълна голяма част от бирата си. Аз не докоснах моята. Иска от мен да стоя на страна, знаеш ли? Вечерта на галата успя да ми каже само това. Няма да е приятно да ме включиш в кампанията или в личния си живот. Намеренията й са добри, но тези решения не зависят от нея. Ако толкова явно пренебрегвам желанията й, това няма ли да породи напрежение? Марго е последната ни грижа. Може би все пак ще ме осветлиш какви са грижите ти. Да убиеш Блейк и да съсипеш бизнеса ми, това ли са приоритетите ти? Той бавно се усмихна. Ако си мислиш, че с голямата си уста няма да си навлечеш неприятности само защото сме на публично място, просто не си познала. Бързо се огледах. На бара имаше малко посетители, а и те не приличаха на хора, които биха обърнали внимание на някаква обедна разправия. Без да споменавам, че както изглежда, Дейниел бе любим клиент тук. Може би това бяха хората, които се занимаваха с мокрите му поръчки, когато трябваше да се вземат мерки срещу хора като Марк. Дейниел бе прав. С дръзкото си държане вероятно нямаше да стигна далеч. Намръщих се и се отпуснах на седалката. Той хвърли дебела купчина листа на масата и я побутна към мен. Това е нашият маркетингов план. Нямам време да го прочета, а дори и да имах, не съм сигурен, че ще мога да разбера нещо. Казаха ми, че е много общ, тъй като ние отговаряме на новите политически и местни предизвикателства ден за ден, а те непрекъснато се променят. Скоро ще започнем процедура по назначаване на заместник на човека, който сега ръководи нещата. Разбира се, това е само за пред хората, тъй като ти си тази, която аз ще избера. А какво ще стане с бизнеса ми? Лондън е вън от играта и ти скоро ще получиш парите от мен. Измисли начин как да върви без теб или го продай. Не ме интересува. Ако ми дадеш време, мога да изляза на чисто и без твоя помощ.
Колко време? Няколко месеца, може би. Не съм сигурна, лъжех аз. Реално погледнато, може би ще имам нужда от 6 месеца или повече. Не, няма време за това. Наведох се напред, като се надявах да го убедя. Дейнил, мога да ти помогна да намериш някой за поста. Някой с същото образование, с същите качества като мен. Не знам защо. Ерика, въпросът не подлежи на обсъждане, гласът му се изостри достатъчно, за да привлече погледите на неколцина клиенти на бара. Ще работиш за кампанията. Ще работиш за мен. Виждам, че се опитваш да шикалкавиш. И докато го правиш, помни само едно. Не ми пука какво означава Лондон за теб. Дори да беше баща на децата ти, пак нямаше да се поколебая да го извадя от играта. Нито за секунда нямаше да се замисля как да постъпя. Разбираш ли? Защото мисля, че бях достатъчно ясен последния път. Барманът донесе бургерите и безмълвно изчезна. Вторачих се в чинията си без никакъв апетит, смазана от заплахата. Ерика. Затворих очи и изрекох думите си възможно най-спокойно. Прекрасно те разбирам. Обаче ако ме наемаш, за да използваш ума ми, може би ще ми кажеш в кой момент трябва да се просна на земята и да оставя хората да ме тъпчат. Или единствено ти ще го правиш? Изобщо не става дума за теб, кучко. Удари по масата, като отново привлече няколко безразлични погледа от камбара. Изплашена се дръпнах назад плътно на стола, за да се отдалеча с няколко сантиметра от неговия гняв. Става дума за нещо много по-важно и много по-успешно, отколкото ти някога ще бъдеш. Семейството ми. Нашето семейство. Поколения наред сме се стремели да изпълзим от места като това, за да можем да извършим нещо по-голямо. Сега ти ще бъдеш част от него. Малка, макар и важна част, и колкото по-бързо го разбереш, толкова по-добре ще бъде. А сега си изяж бургера. Не съм гладна, промълвих аз. Очите му станаха толкова студени, че веднага взех едно картофче и задъвках. Хранехме се мълчаливо и понякога погледите ни се срещаха, огледални образи на студено синьото. Щях да бъда късметлийка, ако избегнах гнева му по обратния път. Това не бе като да се разправям с Блейк или да въдворявам хората си в офиса. Дразнех великана, а той не спеше. Дейниел може би се гордееше с постиженията ми, но нямах лукса да бъда момичето на татко, което може да си позволи да му държи тон. Не и когато залогът бе животът на Блейк. Трябваше по някакъв начин да се науча да си затварям устата или да играя играта по различен начин, тъй като фронталният сблъсък с него нямаше да ме отведе далеч. Звезда, звезда, звезда. Конър ме остави пред офиса след мълчаливото пътуване обратно, нарушено единствено от обещанието на Дейниел да ме уведоми кога да отида в централата на кампанията, за да се запозная с служителите там. Мислено си взех бележка и през остатъка от пътя само гледах през прозореца с усещането, че животът ми се изплъзва от моя контрол. Влязох в офиса и заварих риза, притисната до бюрото на Джеймс да се усмихва и да бърбори, докато той неловко делеше вниманието си между нея и екрана на компютъра. Нещо в тази сцена ме ядоса. Риза, мога ли да поговоря с теб? Тя се изправи, като че бях нарушила магията помежду им, която съществуваше единствено в нейното въображение. Последваме в моя офис. Това трябва да престане, заявих направо, без да се опитам да смекча посланието. Какво? Онова, което изпитваш към Джеймс. Не можем да си позволим да се разсейваме. Искам да се съсредоточиш в работата, а не да прекарваш половината ден в флиртове на бюрото му. Не разбирам какво имаш предвид, тя се намръщи и нервно приглади коса за духото си. Знам, че нямаме официална политика за връзките в офиса, защото, честно казано, не смятах, че това ще се окаже проблем, но сега разбирам защо компаниите разработват такива правила. Намери си някой друг. Искам той да работи, а ти да не се разсейваш. Стисна челюсти, а лицето й почервеня като цвекло. Не можех да преценя дали е повече засрамена или ядосана, но моята откровеност я завари напълно неподготвена. И преди и бях правила забележки, но никога не я бях порицавала така директно. Просто не разполагах с необходимото търпение да бъда деликатна. Не и днес. Ами ти и Блейк. През по-голямата част от последните 2 часа бях потискала желанието си да кажа на Дейниел какво наистина мисля за него. Наистина трябваше да избера по-подходящ момент да говоря с нея, но вече бе късно. Заговорих бавно, като се опитвах да запазя самообладание.
Той е инвеститор, а не служител, и връзката ми с него изобщо не ти влиза в работата. Тя прехапа уст ми и потропа по пода с върха на обувката си. Добре, да минем нататък. Има ли нещо ново? Попитах аз, като се надявах да сваля градуса на напрежението и да се върнем към работата. За миг тя втренчено ме загледа, преди да поеме дълбоко дъх. Ще присъствам на благотворително парти в събота. Организира го фондация, която подкрепя образование в областта на технологиите за деца с социални и икономически проблеми. Макс смята, че за нас е добре да присъстваме. Разбира се, изглежда като нещо, което можем да подкрепим. И аз мисля така, но не бях сигурна дали в бюджета ни е включено перо за дарения. Сигурна съм, че заедно ще успеем да измислим нещо. Супер, просто ми кажи и ще уредя нещата. Знаеш ли, може би аз трябва да присъствам на това парти. Опитах се да не се обиждам от очудения израз на лицето й. Не се сетих. Напоследък изглеждаш наистина разсеяна. Не исках да ти досаждам. Знам, че имаш други неща, с които се занимаваш, а създаването на контакти е моя работа. Съжалявам, предполагам, че трябваше да те попитам. Няма значение. Наистина бях много заета. Искаш ли да дойдеш? Ще се обадя на Макс да намери още един билет. Обмислих предложението. Не бях излизала от дома на Мари или от офиса от известно време насам. Мисълта да бъда сред хора, когато все още се чувствах толкова зле, ме плашеше, но малко развлечение нямаше да ми навреди. Ако не друго, да се запознавам с хора изглеждаше по-примамливо, отколкото да седя сама с мислите си. Да, наистина. Смяната на темпото може да се окаже приятна. Добре, ще видя какво мога да направя, усмихна ми се скъпернически и бързо излезе. Вътрешно въздъхнах, доволна, че бяхме поговорили. Тя бе раздразнена, обаче не исках напрежението между нас да се отрази на работата. А Бог бе свидетел, че през последните седмици бях олицетворение на катастрофата. Само аз си знаех какво изпитвах. Не можех да си представя как изглеждам отстрани и през повечето време изобщо не ми пукаше. Толкова много неща в момента висяха на косъм. Нямах сили да се съобразявам с чувствата на колегите си. Остатъкът от деня премина бързо. Игнорирах маркетинговия план, който Дейниел ми бе дал. Държах на работата си и знаех, че съдържанието на документа щеше наистина да ме заинтригува. Именно това целеше, а точно сега не можех да понеса мисълта да се подчинявам на желанието му. Той бе провалил връзката ми с Блейк, а аз бях решена да отложа във времето перспективата да стана част от политическата машина на фамилията Фицджералд. Глава 14. Отбих се в апартамента, за да намеря подходящ туалет за събитието. В безумния си порив да избягам не бях взела нищо официално, а с Мари имахме различни фигури и не можехме да си разменяме дрехите. Чувствах се странно да се озова отново там. В същото време не бях предприела нищо да си намеря ново място. Не че разполагах с много време, но дълбоко в себе си не можех да бъда където и да било другаде. Стаята у Мари ме устройваше. Пространство, където да се опитвам да заспя и поне там да не съм сама. Но не можех да се насиля да помисля да започна от начало някъде на ново място. Оставих чека за найма на плота за Сид. По навик започнах да управям безпорядъка. Няма нужда да се занимаваш. Кеди излизаше от стаята на Сид облечена в дълга тениска, в която се губеше цялата. Изглеждаше уморена и щастлива, докато се насочваше към кухнята, за да ми помогне. Гребенът на платинено русата и коса стърчеше във всички посоки. Обърнах се, за да сложа няколко чинии в умивалника, като прикривах усмивката си. Сид правеше момичето уморено и щастливо. Браво на него! Нямам нищо против, казах аз. Не знам как Сид би оживял, ако някой не се грижи за него, изсмя се тя. Какво да се прави, мъже? Бързо приключихме с чистенето и тя вдигна чека и погледна към мен. Възнамеряваш ли някога да се върнеш тук? Поколебах се. Разбира се, тя бе приятелка на Сид, но бе също и асистентка на Блейк. Бях почти напълно сигурна, че всичко, което кажа, ще му бъде надлежно предадено. Не, обаче още не съм си намерила ново място. Тя ми се усмихна съчувствено. Лошо. Сигурна съм, че много ще липсваш на Сид. Може би. Но сега той има теб. Е, добре, мисля, че той не е единственият, на когото липсваш.
Грабнах бутилка вода от хладилника и жадно отпих, като се правех, че не съм чула последните й думи. Знам, че не е моя работа да казвам нещо. Каквото и да се случва между вас с Блейк, то си е ваша работа, но ще си позволя да кажа, че бяхте прекрасна двойка. Той изглеждаше наистина щастлив. Аз го познавам отдавна. Как е той? Не бях сигурна защо задавам този въпрос. Сякаш ако знаех в какво състояние е Блейк, щях да приема по-добре нещата. Погледна ме съчувствено. Трябва да говориш с него, Ерика. Звезда, звезда, звезда. Избрах семпла черна коктейлна рокля без презрамки, която прилепваше към извивките на тялото ми и стигаше точно до под коляното. Прихванах хлабаво косата си, обух високи черни сандали и взех тънък шал, в случай че захладне. Когато пристигнах на партито, заварих Риза и Макс да разговарят сред малка група хора. Макс ми хвърли ослепителната си усмивка. Двойката, с която разговаряха, се сбогува и се отдалечи, като ни остави сами. Изглеждаш прекрасно, Ерика. Благодаря ти, че дойде. Радвам се, че го направих. Риза ми каза някои неща, но какво общо имате вие с благотворителността? Angel.com участва от години. Веднъж годишно спонсорираме това парти, за да привлечем нови донори и да популяризираме каузата. Това е чудесно. Все още не бях напълно простила на Макс, задето ме накара да танцувам онзи последен танц с Марк, но не можех да отрека, че от тогава бе помогнал много на бизнеса. Не си правех илюзии, но сега, когато Блейк бе вън от играта, нямаше да го зачеркна напълно. В тежки времена като тези ми бе трудно да повярвам в ужасните неща, които Блейк твърдеше за него. Вероятно трябва да си намерим масата. Скоро ще сервират вечерята, каза той, като прекъсна мислите ми. Последвах Риза и Макс и веднага разпознах нашите сътрапезници. Кит се изправи, когато ме видя, но погледът ми незабавно се насочи към Блейк и жената до него. София. Спрях внезапно, смразена от перспективата да се изправя пред който и да е от двамата точно в този момент. Мъжът, когато обичах, и жената, която мразех. Болката от нашата раздяла нарасна неимоверно. Съжалението за всеки миг, който бяхме прекарали разделени, ме прониза с пълна сила и смука въздуха от дробовете ми. Бързо издишах. Колкото и да мразех София и онова, което тя бе означавала в миналото за него, изобщо не бях подготвена за вероятността да ги видя тази вечер или когато и да било заедно. Тя изглеждаше безупречно в червена копринена рокля, която красиво контрастираше с гладката и черна коса, която се спускаше по раменете й. Двамата с Блейк, облечен в тъмно-сивия костюм, онзи, който обичах, бяха хубава двойка. Милиардерът и манекенката. Хубаво съчетание. Радвам се да те видя, Ерика. Кит наруши мълчанието и ме прегърна. Блейк задържа погледа ми, като че очакваше да реагирам. Но аз не можех да помръдна. Буквално не можех да направя и крачка. Риза намери картичката с името си до Макс, а между нея и Хит остана едно празно място. Погледнах го оплашено, като не можех да си представя как ще преживея тази вечеря с Блейк и София, седнали от среща. Може би можех да си отида, преди партито да започне, да се направя, че ми е лошо или нещо подобно. Като че прочела мислите ми, София ме погледна с разбиране, което ме накара да побеснея. Толкова се радвам, че успя да дойдеш, Ерика. Сядай при нас. По някакъв начин думите ми ме извадиха от транса и усетих нужда да се движа. В обратната посока. Риза, отивам да си взема нещо за пиене. Искаш ли нещо? Тя поклати глава. Няма нужда, благодаря. Блейк се изправи, когато тръгнах. Не му обърнах внимание и продължих към бара, като си напомнях, че не мога да тичам с високите си токчета. Бърбен след, поръчах на бармена. Блейк застана до мен. И за мен същото. Не се докосвахме, но бяхме близо, на сантиметри един от друг. Припомних си първите седмици, когато се опитвах да пренебрегна осезаемата енергия, която вибрираше помежду ни, неопровержимо привличане, което бързо се превърна в пристрастеност, в фикс идея. Не знаех, че ще си тук, гласът му бе спокоен с оттенък на тъга. Инак какво? Нямаше да я доведеш ли? Бавно си поех дъх, като се опитвах да овладея емоциите си. Той се бе държал добре и трябваше поне да направи опит да общуваме цивилизовано след раздялата. Обаче мълчанието, което тегнеше във въздуха между нас, бе достатъчен отговор.
Бях нещастна, обсебена от работата си и нямах никаква представа как да се справя с полудалия си от жажда за власт, баща убиец, за да сложа край на всичко това. Във всеки случай може би бе твърде късно. София вероятно бе заела моето място веднага след като бе осъзнала, че съм вън от играта. Би била луда да не го направи, а не можех да обвинявам и Блейк. Бях му заявила категорично, че не искам да го виждам повече. Да ме пусне да си отида. Как се справи Риза? Най-после запита той в нов опит да ме накара да говоря. Много е мотивирана. Сключи за нас купища акаунти. Изглежда доста близка с Макс. Погледнах назад към масата. Риза бе в обичайното си оживено състояние, а вниманието на Макс бе погълнато от онова, което тя казваше. През последните няколко седмици не бях обръщала достатъчно внимание на развитието на отношенията им. Както тя правилно бе отбелязала, имах прекалено много други ангажименти, за да се занимавам с нея, щом си гледаше работата и ни тласкаше напред. Той и помага да се свърже с рекламодатели. Изглежда върви добре. Приходите растат, вниманието ми се прехвърли към София, която видя, че я гледам. Извърнах се с гръб и лових отражението си в огледалото зад бара. София изглежда прекрасно, както винаги. Блейк отпи от чашата си. В града е по работа. Няма нужда да се оправдаваш пред мен, Блейк. Аз радвам се за теб. Челюстите ми се схванаха от тази лъжа, която произнесох само за да се покажа вежлива и да дам възможност на двама ни да продължим напред. След това погълнах половината от питието си. Ти си ужасна лъжкиня. Звезда, звезда, звезда. Върнах се обратно към масата и Блейк безмълвно ме последва. Бях благодарна, че мястото ми бе до хит. По някакъв начин на тази маса, на която седяха колеги и бивши любовници, го чувствах като съюзник. Поведохме незначителен разговор за партито и за това как върви работата. Каза ли вече на Али за преместването си? Попитах аз. Поклати глава. Имаш ли някаква специална причина да не го правиш? Предполагам, малко се страхувам какво ще каже. Обаче почти съм приключил с програмата, така че трябва скоро да взема решение. Трябва да говориш с нея, Хит. Ти също. Кимнах и направих грешката да погледна към София, която се възползваше от всяка възможност да се допре до Блейк. Леки докосвания, да прокара ръка по ръба на сакото му на рамото. Да се наклони към него, докато говори, а малките изтръкнали гърди да се опрат в него. Скърцах с зъби. Наистина се тревожи за теб. Погледнах към Хит, неспособна да се отпусна. Скоро ще й се обадя. Наистина бях твърде заета с работа. Нямах време почти за нищо друго. Тя не е единствената, която се тревожи. Погледът ми се стрелна отново към Блейк, който се бе облегнал назад на стола си и с отекчение оглеждаше залата. София шепнеше на ухото му и тихо се смееше, като че споделяше някаква тяхна си шега. Когато ръката изчезна под масата, не можех да издържам повече. Станах от масата и бързо се отправих към тоалетната. Съжалих, че изобщо ядох нещо, когато ме обхвана пристъп на повръщане. Да отблъсквам Блейк не бе толкова мъчително, когато той все още ме желаеше. Можех да подхранвам илюзията, че ще ме чака, докато измисля как да се справя с Дейниел. Но този момент бе отминал. София се бе появила точно на време и бе поела нещата оттам, докъдето аз бях стигнала, и вероятно му даваше всичко, за което той жадуваше по времето, когато бяхме заедно. Ако сърцето ми вече не бе разбито, това, че го видях заедно с нея, го смля на пихтия. За щастие, в дамската тоалетна нямаше никой. Огледах се в огледалото. Въпреки, че в емоционално отношение бях истинска развалина, изглеждах нормално. Най-малкото гримът прикриваше тъмните кръгове под очите ми. Не бях манекен, но бях достатъчно добра за Блейк. Някога аз бях тази, която той желаеше. Сама се смъмрих, че ми пукаше толкова. Можех да го преживея по някакъв начин. И по-лоши неща ми се бяха случвали, нали така? Преди да успея да си отговоря, вратата се отвори и видях отражението на София, която се приближаваше към мен. Лекото й, готово за подиума тяло спокойно се приближи до тоалетната маса, където се опитвах да се съвзема. Всичко наред ли е? Изглеждаш разстроена, Ерика. Гласът ти бе чувствен, примесен с злобни нотки, какъвто го помнех от срещата ни в Ню Йорк. Извърнах се и застанах срещу нея. Какво искаш? Тя се облегна небрежно на стената,
като скръсти ръце пред себе си. Мислех, че можем да наваксаме. Съжалявам, че нещата между вас двамата с Блейк не потръгнаха. Свих уст ни в тънка линия. Нямаше да захапя въдицата. Предполагам. Вероятно не сте си подхождали. Откъде би могла да знаеш? Аз съм приятел, Ерика. Той разговаря с мен. Сигурно ти е било трудно да бъдеш с него. За какво говориш? За секса, разбира се. Нека не се преструваме, че не знаем, че той обича грубия секс. Широко ми се усмихна и приседна на плота, като вирна глава, сякаш ми вземаше мярка. Никога не си ми приличала на момиче, което би се оставило да го бичуват. Борех се за глътка въздух, като не можех да прикрия реакцията си. Ти изобщо не знаеш нищо за мен, София. Тя се изсмя. Това ме жегна като че ме бе зашлевила. О, мисля, че знам доста неща. Свих ръцете си в юмруци. Какво не бих направила, за да изтрия този израз от лицето й? И Блейк. Прилуша ми. Той и бе разправил интимни неща за нас. Ревността и предателството се смесваха в смъртоносен коктейл от емоции, а аз не можех да издържам повече. Смей се колкото си искаш, София, но не аз съм се лепнала за мъж, който ме е отписал преди години. Вярно, може да ти излезе късметът и той да те прибере обратно. И в двата случая това изобщо не ме интересува. Излязох през вратата и се върнах на масата, за да взема шала си. Да се престоря, че ми е лошо, изобщо не бе трудно, тъй като бях буквално като болна. Бързо се сбогувах с хитириза, като прескочих Блейк, въпреки че можех да почувствам жаркия му поглед. Не можех да се изправя пред него в този момент. Това, че общите ни спомени означаваха толкова малко за него, че можеше да ги споделя с София, ме нарани по-дълбоко, отколкото смятах, че е възможно. Светлините на града прелитаха по край таксито, с което се връщах обратно у Мари. Нарядко осветените кули изчезваха зад мен заедно с последната надежда, че някога ще бъда отново с Блейк. Имаше нещо фатално необратимо във всичко това. Поривите да заплача и отчаянието, което свиваше вътрешностите ми, бяха изместени от студеното усещане за нещо окончателно. Блейк си бе отишъл. Най-после го бях загубила. Бях губила хора и преди. Знаех как да се сбогувам завинаги. Но не помнех някога преди да ме бе боляло толкова. Причината да живея, да се събуждам сутрин, всичко, което подхранваше надеждата в мен, ми бе отнето. Но знаех, че и преди бях преживявала такъв опустошителен удар. Някъде в дълбините на душата ми кървенето спря. Непрекъснатата пулсираща болка и споменът за това, което двамата бяхме заедно, се скриха под поредния белег. Знаех как да живея с белези. Изтрих последната си сълза, преглътнах желанието да заплача, докато тялото ми стана безчувствено, естествената му реакция, когато се изправяше пред нестихваща емоционална болка. Любовта ми към Блейк се бе променила и се бе превърнала в мрачен, сладко-горчив спомен, завинаги запечатан в миналото ми. Най-голямата ми любов се бе превърнала в най-голямата ми загуба. Глава 15. Пак ли ще стоиш до късно? Джеймс се настани срещу бюрото ми. Беше краят на деня и бяхме останали само двамата. Все повече дни завършваха по този начин. Не можех да се спра. Така мисля. Не знам какви са цифрите, но съм сигурен, че не е необходимо да се напрягаш чак толкова. Нямам предвид часове наред. Тук съм на сигурно място. Шегувах се само наполовина. Още не се бях примирила с новия живот, който Дейниел искаше да ми наложи. Не че ми бе дал възможност за избор, но бях приела да се срещна с неговия екип след няколко дни. Междувременно проучвах маркетинговия им план и се опитвах да разработвам стратегии, които да ми дадат възможност да дам своя принос, така че да задоволя Дейниел, без да проваля собствения си бизнес. Ще се докараш до пълно изтощение. Осъзнаваш ли това? Джеймс се наклони напред, облегна лакти на коленете си и подпря брадичка с ръце. Какво ти пука, Джеймс? Честно казано, не натоварвам вас. Нямам нищо против да го правиш. Понякога просто не изглеждаш твърде щастлива. Въздъхнах. Какво значение има? Щастлива или не, ето ме тук и нещата вървят. На кого ли му пукаше, дори да се преуморя до смърт? Това си бе само моя работа. Всъщност, мисля, че това не е добре и за теб, и за бизнеса. Ако ти рухнеш, с кого разполагаме? Екипът не е достатъчно голям, за да се справи без теб. Ако продължаваш по същия начин, след седмица-две ще бъдеш безполезна.
Тогава какво? Какво ще стане, ако нещо наистина се прецака и наистина имаме нужда от теб? Правиш от мухата слон, промълвих аз, като се чудех какво да му кажа, за да го успокоя. Колкото и близки в работата да бяхме с Риза, определено Джеймс ми бе по-лесно. Когато ставаше дума за работа, изглежда, разбираше какво искам, без да ме пита. Мълчаливата връзка, която свързва двама души, които работят в тясно сътрудничество дълго време, вече се бе установила между нас и по някакъв начин това правеше въпросите му по-приемливи. Но той не можеше да проумее живота ми. Добре тогава, поне си почини. Нека те заведа да хапнеш нещо. Не съм гладна. Не бях. Тези дни рядко ми се ядеше. Вероятно щях да стана слаба като клечка, като София, за нула време, но не по мое желание. Просто нямах апетит за храна, както и за всичко останало, между другото. Добре, тогава да се поразходим. Отдели ми само един час и след това ще те оставя на мира, обещавам. Завъртях нагоре очи. Моля. Погледна ме с невинен, но решителен поглед, на който трудно можеше да се устои. Не можех да разбера защо е толкова загрижен, но не можех да отрека, че това докосна някаква струна в сърцето ми. Станах от бюрото си. Добре. Един час. Трябва да приключа с редактирането на тези договори до довечера. Не беше вярно, но ако с преструвката, че съм добре, щях да се спася от неуморните му въпроси за душевното ми здраве, щях да го направя. Тръгнахме надолу по улицата и Джеймс спря пред мотоциклета си. Откачи каската и извади втора за мен от жабката. А, не. Не се качвам на мотоциклет. Управлявам мотор, откакто станах тинейджер. Обещавам, че ще си в безопасност. Ще карам бавно. Това не влизаше в уговорката ни. Там нямаше клауза за мотоциклети. За Бога, Ерика, писала си прекалено много договори, усмихна се леко, с което стопи гнева ми. Даде ми един час, нали така? Отпусни се, става ли? Ще бъде забавно. Неохотно сложих каската, като чувствах, че ставам малко смешна. Помогна ми да я закопчая и леко я потупа, с което увеличи смущението ми. Внимателно седнах зад него и бавно потеглихме. Моторът изръмжа. Той хвана ръката ми и я обви около кръста си. Дръж се. Така и направих, без да ме е грижа колко непрофесионално близо щяхме да се озовем. Внезапно бях обхваната от вероятно ирационалния страх, че ще излетя от седалката, докато излезе на улицата и се понесохме напред. Държах се здраво, като се стараех да не изпадна в паника. Той покри ръката ми със своята и леко я стисна. Нямах представа къде отивахме, а и не питах. Най-накрая се бях отпуснала малко, не до там, че да престана да го стискам, но достатъчно, за да усетя възбудата от скоростта. Фучахме по оживените градски улици и задминавахме колите, които все още бяха заклещени в трафика на връщащите се у дома след работа. Карахме така, докато стигнахме шосето по край океана. По пустие в по-голямата си част, плаж като точици се виждаха неколци на спринтьори по край брега и сърфисти навътре в залива. Джеймс паркира мотора и ми помогна да сляза. Спуснахме се заедно надолу към плажа и изухме обувките си в края на пътеката. Въздухът бе топъл, духаше океански бриз. Вълните тихо се разбиваха в брега. Не идвах често на брега, но когато го правех, не можех да се тревожа за каквото и да било. Имаше нещо хипнотично във вълните и безкрайния хоризонт, което отмиваше бъркотията и стреса, обхванали съзнанието ми. Дори сега, независимо от всичко, с което трябваше да се справям, ме обзе рядко усещане за покой. Исках да задържа този миг колкото се може по-дълго. Мислено си отбелязах да идвам по-често. Дългото пътуване с влак щеше да си заслужава. Хайде да влезем. Засмях се. Шегуваш ли се? Имаш ли представа колко студена е водата? Знам точно колко студена е. Плувал съм в океана точно на това място през целия си живот. Хайде, не ме изоставяй, устните му се разтегнаха в закачлива усмивка. Не, благодаря. Ще се огранича с отоплените басейни и тропическите морета. Той съблече ризата си. Черното мастило на татуировката, което се подаваше под ръкавите му, сега бе изложено на показ, богатите орнаменти на сложен дизайн покриваха кожата му. Безспорно бе красив. Не бе строен като Блейк, но определено бе мускулест. Предполагах, че прекарва по няколко часа в фитнеса. Нали знаеш какво казват хората за солената вода? Погледнах го отново и се почувствах неудобно, че го зяпам.
Татуировките са за гледане, нали така? Това бе напълно естествено. Какво казват? Заоглеждах се наоколо. Океанът и сълзите лекуват всички болести. Едно потапене в океана и ставаш като нова, стоеше пред мен полугол по широките си шорти. Отклоних поглед и с голия палец на крака си изписвах черти в пясъка. Океан и сълзи, така ли? Ако бе вярно, щях да бъда здрава като камък след всичките сълзи, които бях проляла през изминалите две седмици. Преди отново да потъна в мислите си, Джеймс ме вдигна и ме метна през рамото си. Пясъкът бягаше под нас твърде бързо, докато той ме носеше към водата. Не, Джеймс. Пусни ме. Извиках, като основателно се опитвах да се ядосам, но се разсмях, докато той нагазваше навътре. Писъците ми се редуваха с спонтанен кикот, докато ритах с крака и се опитвах да се освободя. Бе навлязал до над кръста и наистина започнах да се тревожа. Нали нямаше да ме хвърли? Джеймс, спри, да не си посмял. Пусни ме. Както кажеш, шефе. С тези думи той замахна силно и ме пусна, така че аз плюснах шумно във водата. Бързо си поех въздух. Студената вода се пенеше около мен и разтрисаше всичките ми сетива. Отпуснах се и потънах, докато почти докоснах песъчливото дъно. По силата на физичните закони след миг изскочих на повърхността. Отново напълних дробовете си с въздух, когато Джеймс заплува навътре. Усмихнах се и бързо заплувах след него, като с всички сили гребях с ръце и крака. Сега щеше да види. Той се обърна точно на време, за да го хвана. Натиснах раменете му и се опитах да го потопя под водата с цялата си сила. Усилието се оказа безсмислено. На шега той се престори, че се дави и изчезна под водата. Зачаках. Опитах се да се гмурна след него, но не успях и се чувствах неспокойна и някак особено зашеметена. Моментът се проточи, така че започнах леко да се тревожа. Огледах водната шир наоколо. След миг ръцете му сграбчиха бедрата ми и ме издигнаха над водата. Отново извиках и се разсмях. Отпуснах хватката си и се плъзнах надолу по тялото му, бавно и, по дяволите, предизвикателно. Делеше ни само тънката памучна материя на дрехите ми, които не оставяха почти нищо на въображението. Усмивката ми се стопи при усещането. Сърцето ми щеше да изхвръкне, тялото ми оживяваше по познатия начин. Водата вече не ми се струваше толкова студена. Вълните ни заливаха, а той здраво ме държеше. Тъмносините му очи леко потъмняха, когато погледът му се спря на устните ми. Леко се задъхах. Определено от плуването и шока от хвърлянето във водата, внушавах си аз. Обаче не можех да си поема дъх, а свободната му ръка се плъзна надолу по бедрото ми, хвана коляното ми и обви крака ми около кръста си. Ръцете ми замръзнаха неподвижно на раменете му. Не смеех да помръдна. Намести и другия ми крак, така че сега се бях обвила напълно около него, устните ми бяха на сантиметри от неговите. Господи, колко си красива, прошепна той. Плъзна връхчетата на пръстите си по скулата ми надолу към челюстта, както бе направил в офиса след срещата ми с Дейниел. С тази разлика, че сега очите му не излъчваха загриженост. Излъчваха нещо много по-сериозно, някакъв купнеж, който бавно започваше да обзема и мен. Искаше ми се да раздвижа пръстите си, обаче устоях на този порив. Очите ми бяха затворени и зад клепачите ми изникна образът на Блейк. Познатата болка ме прониза като шило точно през сърцето. Трепнах и се отлепих от Джеймс. Без да изчакам реакцията му, се гмурнах и заплувах с всички сили към брега. Майната му, майната му, майната му. Това бе последното нещо, от което имах нужда сега. Излязох непохватно от водата, а силните вълни за малко не ме повалиха, докато се опитвах да се измъкна. Когато излязох, ми стана още по-студено, обаче слънцето все още грееше високо в небето. Изсуших ризата, шортите и косата си, доколкото можах. Легнала на топлия пясък, се наслаждавах на лечителната слънчева топлина. Затворих очи от блясъка и се опитах да се съсредоточа върху шума на вълните. Дишането ми се успокои и мързеливо се питах дали определеният един час вече е изтекъл. Какво, по дяволите, правех? Това не бе редно. Съвсем не беше редно. Шортите на Джеймс тихо прошумоляха и той легна до мен, като дишаше на пресекулки. Отворих едното си око и видях да лежи на хълбок. Облегнат на лакът, ме наблюдаваше, а замислена бръчка браздеше красивото му лице. Ето пак, гласът му бе спокоен. Какво? Това изражение. Надявах се по някакъв начин да успея да го изтрия от лицето ти, но ето че се появи отново.
Въздъхнах и покрих очите си с ръка. Исках да се стопя, да изтека като пясък в океана. Съжалявам. Защо трябва да съжаляваш? Трябваше да приключа с това. Рязко, така че да прекратим недомлъвките. Не можех да понеса да нараня двама души. По някакъв начин трябваше да го накарам да разбере, че можем да бъдем само приятели. Обаче какво щеше да стане, ако се окажеше, че той не иска моето приятелство? Погледнах го. Прав беше. Наистина бях съсипана, а сега работата е единственото нещо, което ме държи да не рухна напълно. Опитвам се да подредя някои неща и да се фокусирам върху работата е единственият начин да го направя в този момент. Знаеш ли, няма нищо лошо в това понякога да се чувстваш зле. Това не означава обаче да отблъскваш всички, особено хората, които са загрижени за теб. Въздъхнах. Знам. Джеймс не бе единственият, който искаше да стигне до мен. Мари ме бе оставила на спокойствие, обаче знаех, че се тревожи. Все още не бях говорила с Али и нарастващото отчуждение между нас ми тежеше. И все пак не можех да се насиля да споделя с нея нещо повече освен уклончиви есемеси. Тя стоеше твърде близко до Блейк, а точно сега трябваше да се отдалеча възможно най-много от него, за да го запазя в безопасност. Не беше зле, нали? Леко му се усмихнах. Беше приятно. Наистина се чувствам по-добре. Исках да кажа нещо повече, обаче противно на съвета, който ми бе дал преди малко, реших, че най-добре ще бъде да го държа на безопасна дистанция. Една част от мен искаше да му каже, че изпитвах нещо повече, да споделя колко наситен емоционално, макар и кратък бе моментът, който изживяхме заедно във водата, но такова обяснение щеше да бъде сериозно нарушение на несъществуващите ми политики и процедури на компанията. Но ако му кажех това, трябваше и да призная колко безнадеждно влюбена бях все още в своя бивш любовник, който вероятно в момента връзваше друга за таблата на леглото и я чукаше до безсъзнание. След това трябваше да призная пред себе си, че вероятно никога нямаше да забравя Блейк, независимо от това колко силно се опитвах. Звезда, звезда, звезда. Тъй като минавахме през квартала, помолих Джеймс да се отклони малко по обратния ни път към града. Спуснахме се по спокойната улица, която разпознах по новите сгради и старателно поддържани морави. Когато спря пред къщата на Тревър, с изумление видях табела на агенция за недвижими имоти, забучена насред избоялата трева, на която пишеше, че имотът е продаден. Мястото някак изглеждаше още по-запуснато от преди. Колебливото чувство за облегчение, обхванало ме по-рано, изчезна. Това бе лош знак в буквалния смисъл. Единствената следа, с която разполагах, водеща към Тревър, бе тази къща. Блейк вероятно не бе открил нищо съществено, свързано с инвестиционната компания в Тексас, след като никога не спомена за нея. И трябваше да призная, че не му бях дала никаква възможност да го стори. Бях твърде заета да се разделям с него, а сега да го отбягвам. Предполагам, това място не е било запродан, когато си идвала преди. Поклатих глава. Не. Това не е добре. Може би той се е отказал от хакерството и е започнал нов живот някъде другаде. Започнал е работа или нещо такова. И изобщо е излязъл на светло за пръв път. Много се съмнявам, но получаваш бонус точки за позитивно мислене. Наистина няма смисъл да се тревожиш. Радвай се, можем да си отдъхнем и нека се надяваме, че е изгубил интерес. Въздъхнах. Да се надяваме. Форсира мотора и отново потеглихме. Спуснахме се по авенюто и спряхме пред апартамента. Слязох и върнах каската на Джеймс. Почти бях изсъхнала, но ми бе неловко да стоя там. След онова, което се бе случило, не бях сигурна какво да кажа. Благодаря за паузата. На твоите услуги. Трябва по-често да си почиваме, той стеснително ми се усмихна. Не исках да подценявам усилието му да ме развесели, но привличането между нас в действителност съществуваше, колкото и да се опитвах да го омаловажа. Не бях сигурна дали това не бе страничен ефект от разделата или нещо повече. Обаче едно бе сигурно, нямах нужда от повече усложнения. До утре, нали? Махнах му леко и се отправих към моя апартамент. Отидох в спалнята и си свалих дрехите и сутиена, все още влажни от водата. Започнах да ровя в чекмеджетата, като търсех с какво да се преоблека. Ерика. Извиках, обърнах се кръгом и видях Блейк на прага, облегнат с двете си ръце на рамката на вратата. Какво правиш тук?
В разстояние на няколко секунди сърцето ми бясно заби. Бях изложена на показ, само по бельо, докато той се приближаваше. Кой беше този? Гласът му бе спокоен и нисък. Джеймс. Ръката му докосна рамото ми и нежно избърса пясъка от кожата ми. Тялото ми пламна от допира. Тайно се надявах дланите му да зашарят по тялото ми, но той се отдръпна. Скръсти ръце и ме загледа. Да лудуваш на плажа, Джеймс. Не звучи твърде невинно. Не беше, но никога нямаше да му кажа. Чукаш ли го вече? Вдигнах нагоре очи. Започваше да се уморявам от неговата убеденост, че спя с Джеймс. Мислиш ли, че ако се чуках с него, щях да го правя точно тук? Не, освен ако не искаш да го пребия. Ако е така, следващия път непременно го покани. Пристъпи по-близо. Въздухът помежду ни припукваше. Горещите ни тела излъчваха на вълни онова сексуално напрежение, от което едва не загубих разсъдък. Целият напредък, който бях постигнала да го прогоня от съзнанието си, отиде по дяволите. Мъчително желаях да заровя ръце в косата му, да се притисна в него. Ами София? Говорех тихо. Почти се надявах да не ме е чул, за да не ми отговаря. Какво за нея? Стиснах зъби. Чукаш ли я? Не трябваше да ме интересува, но исках да знам. Има ли значение? Изразът на лицето му бе безразличен, дори студен. Грозна ревност се разгоря в мен. Присвих очи. Нямах право да бъда бясна, обаче бях. Тя беше порочна кучка и всеки път, когато я виждах, исках само да издера проклетите й очи. Това, че можеше да задоволи Блейк в леглото, само доливаше масло в огъня. Извърнах се и се опитах да игнорирам притегателната сила на Блейк, застанал зад мен. Извадих джинси и тениска с остро деколте, която бе прилепнала и предоставяше добър изглед към гърдите ми. Когато бях с нея, не можеше да се удържи да не ме докосва. Мозъкът ми трескаво работеше. Трябваше да приключа бързо и да напусна, преди да извърша някоя глупост. Отворих чекмеджето с бельото си и извадих сух комплект. Преди да го затворя, се спрях. Обърнах се. Идва ли си тук? Нещо липсва ли ти? Усмихваше се. Откраднал си вибратора ми. Що за човек си? Казах ти, че единствено ще те карам да свършваш. Това си остава същото. Нямах думи. Скъси разстоянието помежду ни и разтвори краката ми, като вмъкна бедрото си между тях. Постави ръка на гърлото ми, после я прокара по гърдите ми и надолу по ханша ми. Имам чувството, че вече си готова. Дъхът ми секна при допира му. Мъчително бавно ръцете му проследяваха ръба на бельото ми, после задника ми и отново се връщаха отпред, където дразнеха плътта от вътрешната страна на бедрото. Докосването бе наелектризиращо и почти болезнено ме пронизваше. Събрах сили, за да отблъсна ръката му, като се молех да ме остави на мира, но той отново се притисна към мен, като още по-агресивно ме сграбчи през тънката материя на бикините. Не дай, Блейк. Не мога. Но, господи, колко много ми се искаше устните и ръцете му върху мен да прекратят това изтезание. Пръстите му възхитително ме притискаха и ме галеха през плата. Това е мое, Ерика. Аз съм господар на насладата ти. И двамата го знаем, прошепна в ухото ми, като целуваше врата ми и следваше с език извивката на ухото ми. Велики Боже! Не мога. Не мога да го направя. Напротив, можеш. Дори го искаш. Той смъкна отстрани бикините ми и докосна с палец клитора ми. По дяволите, вече си влажна за мен, гласът му беше груб, режещ. Рязко си поех въздух, като потиснах стенанието си. Умелите му недвусмислени ласки ме изпратиха на седмото небе. Отметнах глава назад и ми се доплака от усещанията, които ме връхлитаха. Липсваха ли ти моите ръце върху тялото ти? Прехапах устни, като не исках да отговоря. След секунди свърших. Вкопчих се в раменете му, за да запазя равновесие, погълната от силата на оргазма. Забих ногти, докато вълните ме пронизваха. Кожата ми пареше, а съзнанието ми бе изпълнено с уникалната наслада, която единствено Блейк можеше да ми достави. По дяволите, беше минало толкова много време. Имам нужда от това. Имам нужда от теб. Толкова много ми се искаше да му го кажа. Той обсипваше с нежни целувки врата и рамото ми, докато спазмите отшумяваха. Още. Модулациите на гласа му едва не ме разпалиха отново. Пръстите му се плъзнаха навътре в гънките ми, докато стигнаха до отвора на влагалището ми, като упражняваха лек натиск, като че се готвеше да влезе в мен.
Можеше да се озове там толкова лесно, а после и членът му. Леглото ни чакаше. Можехме да откраднем един миг и никой нямаше да узнае. Обаче една непредпазливост щеше да доведе до други. Трябваше да си възвърна контрола. Налагаше се. Поклатих глава и поех дълбоко въздух, за да успокоя опънатите си нерви. Не. Гласът ми бе задъхан, почти умоляващ. Отблъснах ръката му и го подминах. Насочих се към леглото с дрехите си с умекнали крака. Главата ми бучеше, докато трескаво се обличах. Той ме наблюдаваше с привидно спокойствие, но в очите му се надигаше буря. Познавах този израз. Обикновено се появяваше секунди преди да ме притисне към някоя твърда плоскост и да ме чука или да ме накара да искам да го направи. Облегна се на скрина, скръсти крака и смука влагата от пръстите си. Джинсите му се издуваха от ерекцията, която не се опитваше да прикрие. Дяволите да го вземат. Отместих погледа си и започнах да се боря с копчето на ципа си. Ръцете ми силно трепереха. Най-после успях и спрях за малко пред огледалото да проверя състоянието на разбърканата си и пълна с пясък коса. Не можех да рискувам да взема душ точно сега. Щеше да си стои рошава и песъчлива. Отново срещнах погледа му. Трябва да вървя. При него ли? Не, отивам си у дома. Това е твоят дом.